10. Беше 9 вечерта и по прикрепение на стената телевизор се излъчваше събутният сериал, когато телефонът до леглото на Бен извъня. Обаждаше се Сюзан и по гласа личеше, че едва запазва самообладание. Бен, Флойд ти бит се е мъртъв. Умрял с нощи в килията си. Доктор Коди каза, че е злокачествена анемия, но аз ходех с флейк. Той имаше високо кръвно. Затова не го взеха в армията. Намали оборотите, каза Бен и седна. Има още нещо. Семейство Макдугъл живеят на завоя. Умряло е 10-месечното им бебе. Наложило се да отведат мисис Макдугъл в усмирителна риза. Разбрали как е умряло бебето? Майка ми казва, че мисис Иванс чула писъците на Санди Макдугъл, наминала да види какво става и се обадила на стария доктор Плоуман. Плоуман не споделил нищо, но мисис Иванс казала на майка ми, че бебето изглеждало съвсем здраво. Само дето било умряло. А е двамата смат, дравници безподобни, точно сега сме извън градчето и извън строя. Промърмори Бен много скоро на себе си, отколкото на Сюзан. Сякаш всичко е било планирано. Има и още. Какво? Изчезна е Карл Форман. А заедно с него и тялото на Майк Райерсън. Мисля, че всичко е ясно. Чу той собствения си глас. Трябва да е така. Утре напускам болницата. Ще те пуснат ли толкова скоро? Няма да се допитвам до тях. Говореше разсеяно, Умът му вече се бе заел с друга задача. Имаш ли разпятие? Аз ли? Гласът ти звучеше изненадано и леко развеселено. Не, Бога ми! Не се шегувам, Сюзан. Никога не съм бил по-сериозен. Има ли откъде да си намериш разпятие по това време? Ами, от съседката Мери Бодин? Мога да отскоча. Не, не излиза и навън. Остани си у дома. Направи си кръст, ако трябва, просто залепи две клечки. Сложи го до леглото. Бен, аз все още не вярвам. Може би става дума за маняк, за някой, който се мисли за вампир, но. Вярвай каквото щеш, но си направи кръст. Но, ще го направиш ли? Ако не за друго, то поне за мое успокоение. След кратка пауза долетя неохотният отговор. Да, Бен, можеш ли да дойдеш в болницата утре около 9 сутринта? Да, добре. Ще се качим горе и заедно ще разкажем всичко на мат. После ти и аз ще отидем да поговорим с доктор Коди. Той ще те сметне за луд, Бен. Не разбираш ли? Да, разбирам. Но в тъмнината всичко изглежда по-реално, нали? Да, тихо каза тя. Боже мой, да. Кой знае защо? Той си спомни за Миранда и нейната смърт, влажното петно под гумите на мотоциклета, плъзгането на страни, нейният писък, собствената му дива паника и стремглаво растящият камион отляво. Сюзан, да, Пази се, много се пази. Моля те. След края на разговора, той остави слушалката и се загледа в телевизора, почти без да обръща внимание на комедията с Дорис Дей и Рок Хътсън. Чувстваше се гол, беззащитен. Нямаше кръст. Погледът му се отклони към прозорците, зад които имаше само мрак. В душата му бавно се прокрадна някогашният детски страх от тъмнината. На екрана Дорис Дей къпеше с шампуан някакво рунтаво куче, а той гледаше и се страхуваше. 11. Областната морга в Портланд е студена стерилна зала, облицована изцяло с зелени плочки. Подът и стените имат еднакво скучен зеленикав цвят, а таванът е малко по-светъл. В стените са вградени множество квадратни врати с масивни ключалки, напомнящи багажно отделение на автогара. Дълги успоредни редици от луминесцентни лампи хвърлят над всичко това хладна и прозаична светлина. Обстановката едва ли може да се нарече приятна, но до сега не е имало нито едно оплакване от клиентелата. Около 10 без четвърт в събота вечерта двама санитари докараха в моргата количка, върху която лежеше завит, с чершав трупът на млад хомосексуалист, застрелян в някакъв бар. Това бе първият мъртвец за вечерта. Жертвите на автомобилни катастрофи пристигаха обикновено между 1 и 3 след полунощ. Бади Баскомп тък му разправяше новия френски виц за вагиналния дезодорант, когато изведнъж млъкна насред изречението и се вторачи в редицата шкафове, обозначени с букви от М до З. Два от тях заеха разтворени, последван от Боб Гримбърг. Той заряза количката и се втурна нататък. Спря да огледа етикетчето на първата врата. А Боб продължи към следващата. Емфрейм, Тибиц, Флойд Мартин, Пол М. Прият 04.10.75, аутопсия планирана за. 05.10.75, приел доктор Деже М. Коди, той рязко дръпна ръчката до вратата и металната плоча безшумно се изтъркаля напред върху добре смазани лагери. Празна, хей, подвикна Гринбърк от към другия шкаф. Той шибано нещо е празно. Кой си прави, майтапс? През цялото време бях отвън в приемната, каза бъди. Никой не е минавал. Кълна се, трябва да е станало, докато карти беше на смяна. Какво пише на етикета? Макдугал Рандал Фратус. А какво значи съкръщението мал? Малолетен. Глухо каза Бъди. Боже Господи, мисля, че загазихме. 12. Нещо го бе събудило. Лежеше буден в тръпнещия мрак и гледаше тавана. Шум. Някакъв шум. Но къщата беше безмълвна. Ето пак. Драскане. Марк Петри се завъртя под завивките, погледна през прозореца и през стъклото на среща му се втренчи Дани Глик с мъртвешки бледо лице и свирепи червени очи. Нещо тъмно бе полепнало по устните и брадата му, а когато усети, че Марк го гледа, той се усмихна, разкривайки чудовищно дълги и остри зъби. Пусни ме да вляза. Прошепна гласът и Марк, не разбра дали думите наистина са прекосили мрачния въздух или звучат само в главата му. Осъзна, че се страхува. Тялото бе разбрало всичко още преди мисълта да съзре. Никога не бе изпитвал такъв страх. Даже когато плуваше на плажа Попхам и на връщане към брега, мислеше, че ще се удави от умора. Макар и все още детинско в хиляди отношения, съзнанието му само за секунда оцени безпогрешно ситуацията. Заплашено бе нещо повече от живота му. Пусни ме, Марк. Искам да си играем. Зад прозореца нямаше нищо, за което да се държи онова отвратително създание. Стаята беше на втория етаж и на стената нямаше первас. И все пак нещо го поддържаше във въздуха. Или се бе вкопчило в мазилката като някакво зловещо насекомо. Марк! Най-сетне дойдох. Марк! Моля те! Естествено! Трябва да ги поканиш в дома си. Знаеше го от комиксите за чудовища. Същите, за които майка му смяташе, че могат да го побъркат. Стана от леглото и едва не падна по очи. Чак сега разбра, че думата «страх» е твърде мека. Онова, което изпитваше, не можеше да се нарече дори ужас. Зад прозореца бледото лице опита да се усмихне, но бе лежало в мрака прекалено дълго, за да си спомни точно как да го стои. Марк видя само безформена гримаса, кървава трагична маска, но ако гледаш в очите, не е толкова страшно. Ако гледаш в очите, вече не се плашиш и разбираш, че трябва само да отвориш прозореца и да кажеш «Влизай, Дани!» а после изобщо няма да се страхуваш, защото ще се слееш с Дани и с другите, и с Онзи. Ще бъдеш. Не. Точно така ставаш плячка. С усилие на волята той извърна очи. Марк, пусни ме да вляза. Заповядвам ти. Той заповядва. Марк отново запристъпва към прозореца. Не можеше да се удържи. Нямаше начин да устои на този глас. И докато приближаваше към стъклото, от другата страна злобното детско лице тръпнеше и се кривеше от алчно нетърпение. По прозореца драскаха пръсти с черна земя под ногтите. Измисли нещо. Бързо. Бързо. Гарван дрезгаво прошепна той. Гарван грачи в гладен град, гледка грозна, град и глад. Пад пет пъти опита да си пипне петите. Дани глик и съска. Марк. Отвори прозореца. Купър купи куп по купки. Прозорецът Марк. Той заповядва. Закопа ги в плитки дубки. Губеше сили. Онзи нашепващ глас се процеждаше през защитата и повелята бе неудържима. Марк сведа очи към масичката, осеяна с пластмасови чудовища, които сега изглеждаха тъй нелепи и глупави. Внезапно погледът му се прикова към част от пластмасовата сцена и очите му леко се разшириха. Пластмасов вампир се прокрадваше през пластмасово гробище и един от паметниците имаше формата на кръст. Без да губи време за размисъл или колебание, така би постъпил някой от възрастните, например, баща му и това би го погубило, Марк грабна кръста, стисна го в шепа и високо изрече. Влизай тогава. По лицето се разля хищен възторг. Прозорецът се открехна, Дани влезе в стаята и направи две крачки напред. От разтворената уста лъхна неописуемо зловонно дихание. Воня на разложена плът. Студени ръце, бели като рибешки корем, докоснаха раменете на Марк. С кучешко движение главата се килна настрани, Горната устна се отдръпна, за да разкрие дългите лъскави зъби. Марк замахна жестоко, с все сила, и притисна кръста към бузата на Дани Глик. Писъкът бе ужасяващ, неземен и безмълвен, отекна само в коридорите на съзнанието и в дълбините на сърцето му. Победната усмивка на изчадието с образа на Дани се превърна в зенала гримаса на страдание. Над бледата плът се завихри дим и на Марк му се стори, че чудовището започва да се разпада като пушик. Ала това бе само за миг, Сетне то се завъртя и опита да изкочи, но просто рухна през прозореца. И всичко свърши, сякаш изобщо не се бе случвало. Но за миг кръстът припламна с ослепително сияние, като че вътре имаше нажежена до бяло жица. После бавно помръкна, оставяйки само чезнещия си синкав отпечатък под клепачите му. През решетката на отдушника Марк ясно чу как в спалнята на родителите му изтрака ключът на лампата. След това гласът на баща му изрече. Дявол да го вземе, какво беше това? След две минути вратата на стаята се отвори, но той бе успял да оправи всичко. Сине, тихичко запита Хенри Петри. Буден ли си? Майче да. Сънливо отвърна Марк. Нещо лошо ли сънува? Аз, може би. Не помня. Викаше на сън. Извинявай. Не, няма защо да се извиняваш. Хенри се поколеба. Сетне си спомни времето, когато синът му беше дребничко детенце с синя пижамка и създаваше много повече грижи, но поне всичко беше ясно. Искаш ли чаша вода? Не, благодаря, татко. Хенри Петри огледа стаята, опитвайки да си обясни тръпнащото чувство на ужас, което го бе събудило, и все още изпълваше душата му чувство за гибел, минала само на косъм от него. Е, всичко изглеждаше нормално. Прозорецът беше затворен. Нищо не беше паднало. Марк, да не би да е станало нещо. Не, татко. Е, добре, лека нощ тогава. Лека нощ! Вратата тихо се затвори и меките стъпки на баща му заслизаха по стълбата. Мускулите на Марк изведнъж омекнаха от облегчение и закъсняла реакция. В този миг възрастен човек би изпаднал в истерия, както навярно би станало и с по-малко или по-голямо дете. Но Марк усети как ужасът се оттегля бавно, едва доловимо, и това му напомни тръпките, докато чакаш вятърат да те изсуши, след като си плувал в прохладен ден и с постепенното изчезване на ужаса дрямката заемаше мястото му. Преди да задреме окончателно, той неволно се замисли, не за пръв път, колко странни са възрастните. Пият слабително алкохол или приспивателни хапчета, за да прогонят страховете си и да заспят, а страховете им са толкова кротки, едва ли не питомни. Работата, парите, какво ли ще помисли учителката, ако не купя по-хубави дрешки на моята Джени, още ли ме обича, жена ми, кои са моите приятели? Всичко това бледнее в сравнение с страховете, които обграждат в тъмнината детското легло и само някое друго дете би могло да ги разбере. Не съществува нито групова терапия, нито обществена помощ за детето, което всяка нощ трябва самичко да се справя с нещото под леглото или в мазето нещото, което се хили и подскача заплашително, но винаги остава точно извън границата на зрението. Нощ подир нощ детето е длъжно да води все същата самотна битка, а единственото лечение е постепенното закостеняване на въображението и това се нарича израстване. Съкратени и опростени като някаква мисловна стенография, тия мисли прелитаха през съзнанието му. Предната нощ Мат Бърк бе зърнал подобно зловещо изчадие и страхът го бе довел до сърдечен удар. Тази нощ Марк Петри бе срещнал чудовището, а 10 минути по. Късно се отпускаше в прегръдките на съня и пластмасовият кръст все още стърчеше от разхлабения му юмрук, като бебешка дранкалка. Такава е разликата между мъжете и момчетата. 11 глава. Бен, четвърто римско, едно. Беше 9 и 10 в неделното утро. Ведро, слънчево неделно утро. И Бен почваше сериозно да се тревожи за Сюзан, когато телефонът до леглото извъня. Той трескаво грабна слушалката. Къде си? Спокойно. Горе съм, примат бърк, който нетърпеливо чака удоволствието да те види при първа възможност. Защо не дойде? Преди малко надникнах в стаята. Ти спеше като агънце. Така е в тая болница. Нощем ни опойват и крадат вътрешни органи за тайнствени стари милиардери. Как е мат? Ела да го видиш, каза тя и още преди да остави слушалката, Бен вече надяваше халата. Две. Мат изглеждаше много по-добре, сякаш се бе подмладил. Сюзан, облечена в небесно синя рокля, седеше до леглото. А Мат приветствено вдигна ръка към влизащия Бен. Намери си камък за сядане. Бен придърпа един от адски на удобните болнични столове и се настани до леглото. Как се чувстваш? Доста по-добре. Слаб съм, но се поправям. С нощи ми махнаха системите, а тая сутрин ми дадоха за закуска яйца на очи. Гадост. От сега си представям какво ще е в старческия дом. Бен целу на Сюзан и видя, че тя с усилие запазва самообладанието си. Лицето и сякаш бе стегнато с невидима мрежа от тънки нишки. Има ли нещо ново, откакто се чухме с нощи? Не съм чувала. Но в неделя градчето се събужда късничко, а аз излязох от къщи около седем. Бен завъртя очи към мат. Готов ли си да обсъдим въпроса? Мисля, че да, каза учителят и се намести по-удобно. На шията му проблесна закаченият от Бен по златен кръст. Впрочем, благодаря за кръста, много ми помага, макар че го купих от штанда за стоки с намалени цени в петък вечерта. Какво е състоянието ти? Стабилизира се, бяха скверните слова на младия доктор Коди по време на снощния преглед. Направи ми електрокардиограма и според нея инфарктът е бил от най-леките. Без оформяне на съсирек. Мат се поискашле. Само да е сбъркал. Ако ме тръшне нов удар, Цял живот ще го влаче по съдилищата за измама. Той изведнъж престана да се усмихва и изгледа сериозно бен. Каза ми, че е срещал подобни случаи, предизвикани от тежък емоционален шок. Мълчах като риба. Нали не съм сбъркал? Добре си направил, но събитията напреднаха. До вечера двамата с Сюзан ще идем да разкажем всичко на Коди. Ако не побърза да викне санитария от лудницата, ще го пратим при тебе. Ще му кажа аз на него. Зловещо се закани мат, той е проклет, Сополанко ми конфискува лулата. Разказа ли ти, Сюзан, какво се е случило в Джируселъм с лод от петък на сам? Не! Каза, че предпочита да дойдеш и ти. Преди да я чуеш, били ми казал точно какво се случи оная вечер? Лицето на Мат помрачня и за момент признаците на оздравяване сякаш се канеха да изчезнат. През тях бензър на стареца, когато бе видял вчера в това легло. Ако още не си готов, да. Не, няма пречки. Трябва да съм готов, ако е вярно поне наполовина онова което предполагам. Мат се усмихна печално. Винаги съм се смятал за свободомислещ, без предубеждение. Но понякога съзнанието с поразително упорство се мъчи да потисне онова, което изглежда неприятно или заплашително. Като вълшебните плочки, с които си играехме като деца. Ако не харесваш каквото си нарисувал, дръпваш горния лист и картинката изчезва. Но остава завинаги отдолу, върху черния слой добави Сюзан. Да, Мат се усмихна. Чудесна метафора за взаимодействието между съзнание и подсъзнание. Жалко, че Фройд не се е сетил за нея. Но да не се отклоняваме. Той погледна Бен. Сюзан вече ти е разказала, нали? Да. Но, разбирам. Просто исках да знам дали мога да прескоча уводната част. Мат заразказва спокойно, с почти безизразен глас и прекъсна само веднъж, когато се чуха тихи стъпки и сестрата влезе да го запита дали би искал чаша джинджифилов сироп. Мат отвърна, че джинджифиловият сироп е чудесно питие и довърши разказа си, смучайки от време на време пластмасовата сламка. Бен не пропусна да забележи, че когато стана дума за падането на майк през прозореца, ледените купчета в чашата тихо задранчаха. Но гласът на мат не трепваше. Запазваше все същото равномерно, мелодично звучене, с което навярно преподаваше уроците. Не за пръв път Бен помисли, че този човек е просто възхитителен. Когато разказът свърши, настана мълчание и мат го наруши пръв. Това е. Какво смятате вие двамата, които не сте видели нищо със собствените си очи? Вчера дълго обсъждахме този въпрос. Отвърна Сюзан. Нека ви каже Бен. Леко смутен, Бен изложи поред всички възможни обяснения и след това ги опроверга. Когато спомена за външното затваряне на капака и липсата на отпечатъци от стълба върху меката почва, мат изракопляска. Браво, същински детектив. Той обърна очи към Сюзан. Ами вие, мис Нортън, която пишехте тъй спретнати съчинения с абзаци като тухли и подзаглавия вместо греди. Какво мислите? Пръстите й нервно сгъваха и разгъваха кранчето на полата. Тя сведе очи към тях, после отново погледна мат. Вчера Бен ми изнесе лекция за езиковите функции на израза не може. Тъй, че няма да го употребявам. Но ми е извънредно трудно да повярвам, че и Сейлъм Слот върлуват вампири, мистер Бърк. Ако може да се уреди без разгласяване, готов съм да мина проверка с детектор на лъжата. Тихо каза мат. Тя се изчерви. Не, не моля ви, не ме разбирайте погрешно. Убедена съм, че в градчето става нещо. Но това. Той се протегна и стисна ръката й. Разбирам, Сюзан, но били направила нещо за мен, стига да мога. Нека. Нека ни е тримата. Тръгнем от предположението, че всичко това е реално. Нека смятаме това предположение за факт, докато и само докато получим доказателства за противното. Научен подход, нали разбираш? Двамата с Бен вече обсъждахме начините и средствата за проверка на хипотезата. И едва ли някой желая повече от мен тя да бъде опровергана. Но не вярвате това да стане, нали? Не, тихо отвърна той. След дълги размисли и колебания вече стигнах до извода. Вярвам в онова, което видях. Нека за сега да не говорим за вярване и недоверие. Намеси се Бен. В момента въпросът подлежи на изясняване. Правилно, съгласи се Мат. Имаш ли планове за действие? Мисля, че ще е най-добре да те назначим за старши изследовател. Квалификацията ти е идеална за целта. Освен това, за сега не можеш да напускаш леглото. Очите на Мат проблеснаха както преди малко, когато бе споменал за коварното похищение на лулата му. Ще позвъня на Лорета Старчер, когато отвори библиотеката. Цяла камара книги ще поръчам. Днес се неделя, напомни му Сюзан. Библиотеката не работи. Що ме за мен, ще я отворят, заяви мат. Няма къде да се дянат. Намери всичко, което има поне малко отношение към темата, каза Бен. Психология, патология, митове. Разбираш ли? Всичко. Ще си водя записки. Дрезгаво рече мат. Бога ми, точно това ще направя. Той огледа Бен и Сюзан. За пръв път, откакто попаднах тук, пак съм човек. Ами вие с какво ще се заемете? Най-напред с доктор Коди. Той е подписал смъртните актове на Райърсън и Флойд Тибиц, може би ще го оговорим да ексхумира Дани Глик. Дали ще го направи? Обърна се Сюзан към Мат. Преди да отговори, Мат смукна джинджифилов сироп. Онзи Джими Коди, на когото някога преподавах, би се съгласил без никакви колебания. Беше фантазьор и всезнайко, удивително неподатлив на лицемерие и закостенялост. Не знам обаче доколко се е променил след колежа и медицинския институт. За мен е всичко това са излишни увъртания, заяви Сюзан. Само ще станем за смях пред доктор Коди. Защо двамата с Бен да не отскочим до Марстановия дом, така всичко ще свърши веднъж за винаги. И без това го бяхме планирали за миналата седмица. Ще ти кажа защо, обади се Бен. Защото тръгваме от предположението, че всичко е истина. Толкова ли бързаш да пъхнеш глава в устата на лъва? Мислех, че денем вампирите спят. Стрейкър може да е всичко друго, но не е и вампир. Освен ако старите легенди дълбоко грешат. Хората са го виждали по всяко време на деня. В най-добрия случай ще ни прогонят от къщата, без да узнаем нищо. А в най-лошия стрейкър може да употреби сила и да ни задържи до мръкване, като жива закуска за прочутия граф от комиксите. Барло ли? запита Сюзан. Бен вдигна рамене. Защо не? Тая история за делово пътуване до Нью-Йорк е прекалено хубава, за да бъде вярна. В очите на Сюзан продължаваше да се и упорство, но тя престана да възразява. Какво ще правите, ако Коди ви се изсмее? запита Мат и при условие, че не се обади веднага в лудницата. По залез слънце отиваме на гробището, каза Бен. Ще наблюдаваме гроба на Дани Глик. Един вид експериментална проверка. Мат се надигна на лакти. Обещай, че ще внимавате. Обещай ми, Бен. Непременно. Успокой го, Сюзан. Дума да няма. Целите ще се накичим с кръстове. Не се шегувай, промърмори Мат. Ако беше видяла, каквото видях аз. Той извърна глава и се загледа през прозореца към огрения от слънцето бор на фона на ясното есенно небе. Тя може да се шигува, но не и аз, каза Бен. Ще се погрижа за всички предпазни мерки. Свържете се с отец Калахан, каза Мат. Поискайте от него светена вода, а ако може и нафора. Що за човек е той, запита Бен. Мат свира мене, малко странен. Може би пияница. Но при всяко положение е образован и възпитан, навярно страда под товара на днешния умерен католицизъм. Сигурен ли сте, че отец Калахан е? Че пие? Запита Сюзан с леко разширени очи. Не съвсем, отвърна мат. Но един мой бивш ученик, брат Кампиан, работи в магазина за напитки в Ермут и твърди, че Калахан е редовен клиент. Купува луиски Джим Би. Добър вкус. Можем ли да говорим открито с него? Запита Бен. Не знам. Мисля, че трябва да опитате. Значи не го познаваш. Почти не, пише история на католическата църква в Нова Англия и знае доста за поетите от така наречения Златен век – Уитир, Лунгфелу, Ръсъл, Холмс и прочие. Миналата година го поканих да изнесе лекция по американска литература. Има жива, проницателна мисъл, учениците бяха във възторг. Ще се срещна с него и ще се доверя на интуицията си, каза Бен. Една сестра надникна през вратата, кимна и след миг в стаята влезе Джими Коди с стетоскоп на врата. Тормозите ми пациента, а? Весело запита той. Не колкото теб, заяви мат. Искам си улата Не може, разсеяно отвърна Коди, преглеждайки картона на мат. Проклет шерлатанин, промърмори старият учител. Коди остави картона и придърпа зелените завеси около леглото. Съжалявам, но ще ви помоля да ни оставите насаме. Как е главата, мистер Мирс? Не личи да е изтекло нещо. Чухте ли за Флойд Тибиц? Сюзан ми каза. Ако имате време след визитацията, бих искал да поговорим. Мога да ви прехвърля в края на списъка за посещение. Около 11 часа. Чудесно! Коди отново подръпна завесата. А сега ще ви помоля. И пак се спуска завесата на тайната, приятели, подхвърли мат, който познае уречената дума, ще спечели 100 долара. И завесата наистина го закри от Бен и Сюзан. И зад нея чуха гласа на Коди. Паднеш ли ми пак по топойка, ще ти отрежа езика и половината челен дял на мозъка. Двамата се спогледаха усмихнато като влюбени, които безгрижно се излежават на слънчевия плаж, а усмивките им помръкнаха почти веднага. Мина им една и съща мисъл, дали не са полудели. Три. Когато Джим и Коди най-сет не влезе в стаята, беше 11.20 и, и Бен заговори веднага. Исках да ви кажа. Първо главата, после приказките. Коди внимателно разреши косата му и огледа нещо. Сега ще заболи. Той дръпна лейкопласта и Бен подскочи. Страхотна цицина небрежно подхвърли коди и се зае да слага по-малка превръзка. След като свърши с превръзката, той светна с лампичката си в очите на Бен и го почука по лявото коляно с гумено чукче. Във внезапен пристъп на мрачно настроение Бен се запита дали е използвал същите инструменти и за Майк Райърсън. Всичко изглежда удовлетворително, каза докторът, прибирайки инструментите. Как е моминското име на майка ви, Ашфорд, отвърна Бен. Вече му бяха задавали подобни въпроси след постъпването в болница. Учителка в първи клас. Мисис Пъркинс. Изрусяваше си косата. Второто име на баща ви. Мъртън. Да имате пристъпи на главозамайване или гадане. Не. Да усещате необичайни миризми, цветове или? Не, не и не. Добре съм. Това решавам аз. Строго каза Коди. Случайно да виждате нещата двойно. Последният път беше, когато изгълтах шест бутилки уиски. Добре, каза Коди. Обявявам ви за излекуван, благодарение на съвременната медицина и коравата ви глава. А сега казвайте какво ви тормози. Сигурно ти биц и бебето на Макдугъл. Мога да кажа само това, което казах и на Паркинс Джилеспи. Първо, радвам се, че не го надушиха вестниците. За малките градчета един скандал на 100 години е предостатъчен. Второ, да пукна, ако знам кой би могъл да извърши подобна страхотия. Не може да е тукашен човек. Не, че ни липсват смахнати, но... Той замлъкна, забелязвайки изумените им лица. Не знаете ли? Не чухте ли вече? Какво да сме чули? Запита Бен. Все едно, че сме попаднали в Франкенштейн, на Мери Шели или в филмите с Борис Карлов. С нощи някой е откраднал трупове от областната морга в Портланд. Боже мой, глухо изрекоха в дървените устни на Сюзан. Какво има? Разтревожи се изведнъж Коди. Знаете ли нещо по въпроса? Започвам да си мисля, че наистина знаем нещо. Каза Бен. Четири когато привършиха разказа си, наближаваше 12.10. Сестрата бе донесла обяда на Бен и недокоснатият поднос стоеше до леглото. Последната дума заглъхна и настана тишина, нарушавана само от тракането на вилици и ножове, долитащо през открехнатата врата. Другите пациенти явно не страдаха от липса на апетит. Вампири, промълви Джими Коди, и то точно смат бърк, е, на него ще ми е трудничко да се присмея. Бен и Сюзан мълчаха и искате да ексхумирам малкия глик, замислено изрече той. Помози Боже да се оправя стаещо ротия. Коди измъкна от чантата си шишенце и го подхвърли на Бен. Аспирин. Пиете ли го? Често. Татко ми го наричаше най-добрият приятел на лекаря. Знаете ли как действа? Не, каза Бен. Разсеяно премяташе шишенцето из пръстите си и гледаше етикета. Не познаваше Коди чак толкова добре, че да разбере доколко е откровен и какво крие но беше уверен, че малци на пациенти го виждат такъв, с момчешко лице, замъглено от тревожни размисли. Реши да не нарушава това настроение. И аз не знам. Никой не знае. Но помага при главоболие, артрит и ревматизъм. Впрочем, и за тях не сме наясно какво представляват. Защо ни боли главата? В мозъка няма рецептори за болка. Знаем, че по химически състав аспиринът е много близък до ЛСД. Но защо едното лекува главоболие, а другото поражда халюцинации. Част от нашето неразбиране се дължи на факта, че всъщност не знаем какво представлява мозъкът. И най-образованият лекар на този свят стои върху ниско островче сред море от невежество. Ние сме като шамани. Размахваме магически жезли, колим пилета и гадаем по кръвта им. И най-удивителното е, че твърде често помагаме на хората. Бяла магия. Заклинание. Университетските ми преподаватели биха си ускубали косата, ако можеха да ме чуят сега. Някои бяха готови да го сторят, когато им казах, че ще практикувам и селските области на щата Мейн. Той се усмихна. Ако чуят, че ще поискам разрешение за ексхумация на Дани Глик, направо биха припаднали. Ще го направите ли? Запита Сюзан, без да крие изненадата си. Какво ми пречи? Ако е мъртъв, мъртъв е. Ако ли не, ще имам какво да разправя на следващия национален медицински конгрес. Ще кажа на областния съдебен лекар, че искам да проверя дали не е починал от заразен енцефалит. Друго приемливо обяснение не ми идва на ум. А възможно ли е да се окаже истина? Обнадежди се тя. Да, но е адски невероятно. Кога най-рано можете да получите разрешение? Запита Бен. Утре при вечер. Ако колегата се опъва вторник или сряда. Как би трябвало да изглежда? Заинтересува се Бен. Искам да кажа. Знам какво искате да кажете. Родителите не са поръчили да го балсамират, нали? Не. Има ли седмица от погребението? Да. Когато отворя ковчега, отвътре навярно ще излети струя газове с твърде неприятна миризма. Предполагам, че тялото ще е подуто, косата ще е пораснала. Тя продължава да расте удивително дълго време, както и ноктите. Очите най-вероятно ще са изтекли. Сюзан се мъчеше да придаде на лицето си безстрастно и следователско изражение, но не го правеше твърде успешно. Бен тайничко се радваше, че още не е обядвал. Цялостното разлагане на тялото още няма да е започнало. Продължаваше Кодис наставнически тон. Но отделената влага сигурно ще благоприятства развитието на плесени по откритата кожа на бузите и ръцете. Тази махеста растителност се нарича. Той се сепна. Извинявайте. Прекалих с описанията. Може да има и нещо по-лошо от разложението. Отвърна Бен, като се стараеше да говори безстрастно. Ами ако не откриете нито един от тези признаци, ако тялото изглежда също те естествено, както в деня на погребението, какво ще правите тогава? Ще му забиете кол в сърцето. Едва ли, каза Коди. Там задължително ще трябва да присъства съдебният лекар или неговият помощник. Дори и Брент Норбърт не би повярвал, че действам професионално, ако извадя от чантата си кол и опитам да го забия в трупа на детето. А какво ще направите? осведоми се Бен. При цялото ми уважение към Мат, не вярвам да се стигне до там. Ако трупът се окаже в подобно състояние, несъмнено ще трябва да го откарам в Штатския медицински център за подробно проучване. А там вече мога да проточа аутопсията до вечерта. И да наблюдавам всички възможни явления. И ако се съживи, не вярвам да допускате подобна вероятност. Аз също. Допускам я все повече, с всеки изминал, час мрачно каза Бен. Мога ли да присъствам на ексхумацията? Ако се стигне до там, да, мога да го уредя. Добре. Бен стана от леглото и пристъпи към гардероба, където бяха дрехите му. Смятам да. Сюзан се изкиска и Бен обърна глава. Какво? Кот и се ухили. Болничните нощници имат склонност да се разтварят отзад, мистер Мирс. По дяволите! Изруга Бен и инстинктивно посегна назад. Наричайте ме просто Бен. И в този тържествен миг двамата с Сюзан се оттегляме, каза Коди и се изправи. Като се приведеш в приличен вид, можеш да ни откриеш долу в кафето. Днес след обед ще имам работа за теб. Така ли? Да. Ще трябва да разкажем на родителите версията за енцефалита. Ако нямаш нищо против, ще те представя за свой колега. Не се иска да казваш каквото и да било. Само ще се държиш за брадата и ще гледаш умно. Няма да им бъде приятно, нали? А ти би ли се радвал на тяхно място? Не, каза Бен. Не бих се радвал. Необходимо ли е съгласието им за ексхумацията? запита Сюзан. Теоретично, не. Реално погледнато, да. Единственото ми запознанство с въпросите на ексхумацията беше като студент в курса по медицинско право. Мисля, че ако са категорично против, родителите могат да доведат нещата до съд. Това ще ни отнеме от две седмици до месец. А застанем ли пред съда? Не вярвам да успея с теорията за енцефалита. Той помълча и огледа първо Сюзан, после Бен. И стигаме до факта, който ме смущава най-много след разказа на мистер Бърк. Дани Глик е единственият наличен труп. Всички останали са изчезнали безследно. Пет. Бен и Джими Коди пристигнаха пред дома на семейство Глик около един и половина. Колата на Тони Глик стоеше край входа, но в къщата царуваше тишина. Когато не им отвориха и след третото почукване, те пресякоха пътя и приближиха към малката къщичка от среща. Неогледна сглобяема виличка от 50-те години, подпряна от едната страна върху платформа от ръждиви и железни тръби. На почтенската котия бе изписана фамилията Дикенс. Сред тревата в дворчето се мъдреше розово-пластмасово фламинго, а пред вратата малък кокер-спаниел енергично размахваше опашка при вида на посетителите. Полин Дикенс, сервитьорка и собственичка на част от кафе Екселънт, отвори вратата почти веднага след като Коди натисна звънеца. Беше облечена като за работа. «Здрасти, Полин!» каза Джими. «Знаеш ли къде са съседите ти?» «Ти да не би да не знаеш!» «Какво да знам? Мисис Глик почина рано тази сутрин. Тони Глик го откараха в Централната щатска болница. Нервен пристъп. Бен изви очи към Коди. Джимми изглеждаше като човек. Получил изневиделица удар под пояса. Къде откараха тялото на мисис Глик? Побърза да наруши мълчанието Бен. Полин поприглади с длани роклята върху бедрата си. Ами, преди около час позваних на Мейбъл Уърц и тя ми каза, че Паркинс Джилес пищял да откара тялото в погребалната кантора на Ози Еврейн в Къмбърланд. Нали никой не знае къде се е запилял Карл Форман. Благодаря ти, бавно изрече Коди. Ужасна история, каза тя и стрел на поглед към къщата отвъд пътя. Колата на Тони Глик стоеше отпред като голямо прашно куче, вързано на верига и сет забравено. Ако бях суеверна, сигурно нямаше да си намирам място от страх. Страх от какво, Полин? Запита Коди. О, и аз не знам. Тя се усмихна неопределено. Пръстите й се надигнаха към шията и докоснаха тъничка варишка. Иконка на свети Кристофър. Шест. Отново седяха в колата. Мълчаливо бяха проследили как Полин потегля към центъра. А сега какво? Запита най-после Бен. Горе главата, каза Джими. Еврейнат се казва Мори Грин. Мисля, че трябва да поемем към Къмбърланд. Преди 9 години момчето на Мори щеше да се удави в езерото Себаго. Случайно бях там с една приятелка и направих на хлапето изкуствено дишане. Размина му се. Може би е дошъл моментът да злоупотребя с хорската благодарност. Какво ще ни помогне хорската благодарност? Съдебният лекар сигурно е прибрал тялото за отопсия. Съмнявам се. Не забравяй, че днес е неделя. Най-вероятно съдебният лекар обикаля горите с чукче в ръка. Той е любител геолог. Норбърт. Спомняш ли си Норбърт? Бен Кимна. Норбърт би трябвало да има готовност за повикване, но на него не може да се разчита. Сигурно е откачил телефона, за да гледа спокойно мачовете по телевизията. Ако отидам сега в погребалната кантора на Мори Грин, има шанс тялото да е там и никой да не го потърси до вечерта. Добре, каза Бен, да потегляме. Спомни си, че трябваше да позвани на отец Калахан, но явно се налагаше да отложи. Събитията се развиваха извънредно бързо. Прекалено бързо, и това не му се нравеше, фантазия и реалност се преплитаха в едно цяло. Седем. До разклона пътуваха мълчаливо, всеки потънал в собствените си мисли. Бен размишляваше върху последните думи на Коди при разговора в болницата. Карл Форман изчезнал. Телата на Флойд, Тибици и Ранди Макдугал изчезнали. Под носа на двама от служителите в моргата. Майк Райерсън също бе изчезнал. И Бог знае кой още. Колко жители на Сейлъм Слот можеха да потънат в неизвестност, без някой да усети това за седмица. Две седмици, месец. 200-300. Дланите му се изпотиха при тази мисъл. Цялата работа за прилича на чиста лудост или на НЕЛЕП комикс, обади се, Джими. От академична гледна точка, най-страшното е, че сравнително леко може да възникне цяла колония от вампири. Стигат само да допуснем съществуването на първия. Това градче всъщност е спалня за работници от Портланд, Люистън и Гейтс Фолс. Училищата са обединени, хлапетата идват от цялата околност, тъй че даже и да зачистят закъсненията, кой ще обърне внимание. Много от хората ходят на черква в Къмбърланд, а още повече изобщо не ходят. През последните години телевизията окончателно сложи кръст на някогашните съседски сбирки, ако не броим старците, които висят около магазина на Кросън зад привидното спокойствие биха могли стремглаво да се развиват ужасни събития. Така си е, каза Бен. Дани Глик заразява Майк. Майк заразява. О, не знам. Може би Флойд. Бебето на Макдугъл заразява. Баща си. Майка си. Как са те? Проверил ли е някой? Не са от моите пациенти. Предполагам, че доктор Плоуман е трябвало да им съобщи тази сутрин за изчезването на бебето. Но няма начин да разбера дали се е обадил по телефона или е влязал в пряк контакт. Трябва да ги проверим. Настоя Бен. Тревогата го мъчеше все по-нетърпимо. Усещаш ли колко лесно можем да се оплетем в собствените си догадки? Ако някой чужденец мине с колата си през градчето, изобщо не би се досетил, че има нещо наредно. Градче като във вица. Имат само един кон и в 9 вечерта прибират тротуарите. Но знае ли някой какво става в къщите зад спуснатите штори? Хората може да лежат в постелите семе или да са прибрани в килерите при метлите, в мазетата. И само да чакат настъпването на залеза. С всеки изгрев, по тротуарите се мяркат все по-малко хора. Все по-малко от ден на ден. Той преглътна и чу как гърлото му сухо и штрака. Не се впрягай, каза Джими. Още нищо не е доказано. Вече имаме купище доказателства, възрази Бен. Ако ставаше дума за нещо общоприето, прието. Например, за риск от епидемия на тиф или грип, а две, цялото градче вече щеше да е под карантина. Съмнявам се, не забравяй, че всъщност само един човек е видял нещо. Но този човек не е скитник или пияница, нали? Разчуя ли се тая история, ще го распнат на кръст, каза Джими. Кой ще го распне? Във всеки случай няма да е Полин Дикенс. Тая жена е готова да закове на вратата си талисмани против уроки. Във времето на аферата Логергейт и нефтената криза тя е изключение. Останалата част от пътя изминаха без повече разговори. Погребалната кантора на Грин се намираше в северните покрайнини на Къмбърланд. Две катафалки бяха паркирани отзад, между високата дъщена ограда и задната врата на Параклиса. Джими изключи двигателя и погледна Бен. Готов ли си? Мисля, че да. Излязоха. 8. През целия следобед бунтът бавно накипяваше в гърдите на Сюзан и около 2 часа вълната му помете всички прегради. Бяха се захванали по най-глупавия начин, избираха най-заобиколния път, за да докажат нещо, което навярно беше, извинявайте, мистер Бърк, чиста безсмислица. Тя реши да отиде до Марста дом незабавно, още сега. Слезе долу да си вземе бележника. А Нортън печеше корабийки, а в хола баща и гледаше мача по телевизията. Къде отиваш? Запита мисис Нортън. Ще се поразходя с колата. Вечерята е в 6. Гледай да не закъсняваш. До 5 ще съм тук. Излезе и седна в колата, с която все още безумно се гордееше, не защото бе първата собствена кола в живота й, макар че си беше точно така, а защото я бе изплатила, почти, поправи се тя, оставаха още шест вноски със собствения си труд и талант. Беше Вега комби, произведена преди около две години. Внимателно се измъкна на заден ход от гаража и махна с ръка на майка си, която я гледаше през кухненския прозорец. Макар да не говореха за това, разривът помежду им не бе заздравял до сега и най-ожесточените сблъсъци се забравяха за ден-два. Животът просто продължаваше и потулваше раните под бинта на дните, за да ги остави да заздравяват до следващото скарване, когато пак щяха да извадят всички стари обиди и оскърбления и да ги броят старателно, като спечелени и загубени ръце в игра на карти. Но този път всичко изглеждаше свършено, обявена бе тотална война. Раните не се поддаваха на лечение. Оставаше само ампутацията. Сюзан вече бе събрала багажа си и се чувстваше добре. Отдавна трябваше да го стори. Подкара по Брок Стрийт и докато къщата се смаляваше зад нея, тя усети нарастващо чувство на задоволство и целенасоченост, примесено с някаква странна, но приятна абсурдност. Канеше се да предприеме решителни действия и мисълта за това я ободряваше. Тя беше откровено момиче, и събитията през почивните дни я бяха объркали, сякаш се намираше в лодка без гребла, пусната по волята на течението. Сега щеше да поеме кормилото, преди да стигне очертанията на градчето, тя отби от пътя, слезе и прескочи в пасището на Карл Смит, където в очакване на зимата лежеше руло с него заграждение, боядисани в червено. Чувството за абсурдност ставаше все по-силно и тя неволно се усмихна. Докато огъваше напред-назад тълта около една от летвите, най сетне успя да я изтръгне. Беше дълга около метър и изострена в единия край. Отнесе летвата до колата и я сложи на задната седалка, като с разсъдъка си разбираше за какво е предназначена. Заедно с обожателите си от гимназията бе гледала в лятното кино достатъчно филми на ужаса, за да знае, че сърцето на вампира трябва да се прониже с кол, но избягваше да мисли дали ще е способна да я забие в човешко тяло, ако се наложи. Подкара по-нататък, заобиколи градчето и наближи към Бърланд. Отляво имаше малко магазинче, откъдето баща й купуваше неделните вестници, защото работеше и в неделя. Спомняше си, че за тезгяха има и витринка с ефтини украшения. Влезе Купи Таймс и след това си избра малко позлатено разпятие. Общо разходите възлизаха на 4 долара и половина. Дебелият продавач прибра парите почти, без да откъсва очи от телевизора, където се разиграваха най-напрегнатите моменти на някаква викторина. От магазинчето потегли на север по областното шосе, неодавна асфалтирана отсечка с две платна. В слънчевия следобед всичко изглеждаше ново и чисто, а животът беше просто прекрасен. Помисли си, че в подобен ден може да се вярва само на истории с щастлив край. Седем километра по-нататък тя свърна по Брукс Роуд, където асфалтът свършваше с навлизането в района на градчето. Пътят минаваше през долчинки и възвишения, лъкатушеше из горските гасталаци северо-западно от Сейлъм, Слот и ярките следобедни лъчи се губеха в сенките на дървесните корони. Тук нямаше нито къщи, нито фургони. По-голямата част от земите принадлежеше на компания за производство на целулоза, станала знаменита с призивите си към работодателите да не пестят туалетната хартия. На всеки 50 на метра край пътя се мяркаха табели, забраняващи навлизането и лова. Когато отмина разклона за сметището, обзея странно безпокойство. На този сенчест отрязък от пътя зловещите предположения изглеждаха по-реални. Неволно се запита, и то не за пръв път, кой нормален човек би купил къщата на самоубиец? А сет не би държал капаците на прозорците плътно затворени, за да не влизат слънчеви лъчи. Отпред пътят слизаше стръмно надолу и след това се катереше по западния склон на Марстановия хълм. През дърветата горе прозираше покривът на самотната къща. В подножието на хълма Сюзан отби по изоставения дърварски път и слезе от колата. След кратко колебание взе летвата и закачи разпятието на шията си. Все още се чувстваше налепо, но далеч по нелепо би се чувствала, ако някой познат случайно минеше наблизо и я видеше да крачи нагоре по пътя следва от снегозаграждания в ръката. Здрасти, Сюзи, накъде така? О, нищо особено, само ще отскоча до Марстановия дом да претрепя един вампир. Обаче трябва да побързам, че вечерята е в 6. Реши да мине направо през гората. Предпазливо се прехвърли през полуразрушеното каменно зидче от татък канавката и мислено се поздрави, че е обула панталон. Последна парижка мода за безстрашни борци, срещу вампирите, преди да навлезе в самата гора, трябваше да се провре през гъстите капинаци и купища рухнали дървета. Под боровете температурата падна с поне 5 градуса и стана още по-сумрачно. Земята беше покрита с килим от сухи и глички и вятърът шепнеше из високите корони. Някакво животинче пробяга с тихо шумолене през ниските храсти. Изведнъж Сюзан осъзна, че ако завия наляво, след по-малко от километър би се озовала на гробището Хармони Хил, стига само да се прехвърли успешно през задната стена. Упъти се нагоре с бавна, равномерна крачка, като се стараеше да стъпва колкото се може по-тихо. Когато наближи билото, през изтъняващата завеса от клони взеха да се мяркат части от къщата, части от задната фасада, невидимо от към градчето. Обземаше я е страх. Не можеше да определи конкретната му причина – и по това страхът напомняше онзи, който бе изпитала и вече забравила в дома на мат Бърк, беше уверена, че никой не може да я чуе, а денят още бе в разгара си. Ала въпреки всичко страхът я потискаше като мъчителен товар. Той сякаш извираше в съзнанието и от някаква незнайна част на мозъка, оставала до сега безмълвна и навярно непотребна като апендикса. Насладата от деня бе изчезнала. Изчезнало бе и чувството, че всичко е на игра твърдата решителност – също. Неволно си спомни отново лятното кино и филмовите епопеи на ужаса, в които главната героиня се изкачва по тясната стълба към тавана да види какво толкова е оплашило горката стара миси с кобъм или слиза в тъмното, пълно с паяжини мазе, където стените са от груп, влажен камък, символ на майчината отроба. А тя се е сгушила уютно в прегръдките на приятеля си и мисли, ама че тъпа флорца аз никога не бих го направила. И ето, че го правеше, започвайки да осъзнава колко дълбока е станала пропаста между мозъчната кора и средния мозък от човека. Как мозъчната кора може да те принуди да продължаваш напред въпреки инстинктивните предупреждения на онзи дял, който напомня построеш мозъка на елигатор? Мозъчната кора може да те принуди да продължаваш напред, докато таванската врата се разтвори пред някакво ухилено чудовище или пък зърнеш полузазидената ниша в мазето, а там Престани, тя прогони мислите и чак сега разбра, че се облива в пот. Само защото бе видяла най-обикновена къща с капаци на прозорците. Престани да се правиш на глупачка, каза си тя. Отиваш да погледаш тайничко и толкус. От предния двор сигурно се вижда и твоята къща. Какво за Бога може да ти се случи, щом виждаш собствения си дом? Но въпреки всичко, тя поприведе глава и стисна здраво летвата. А когато закрилата на дърветата съвсем изтъня, Сюзан продължи напред пълзешком. След 3-4 минути вече бе съвсем близо. По-нататък не можеше да продължи, без да излезе от прикритието. Сгуше назад последните няколко бора и хвойновите храсти между тях, имаше обзор към западната стена на къщата и пропълзелия по нея гасталак от орлови ногти, вече попарени от есента. Тревата бе пожълтяла, но все още висока до коляно. Явно никой не си правеше труда да я коси. В тишината внезапно изрева автомобилен двигател, и сърцето й заседна в гърлото. Овладя се като заби пръсти в земята и жестоко прехапа устни. След миг пред къщата изпълзя на заден ход стара черна кола, спря за малко в края на алеята. После излезе на пътя и потегли към градчето. Преди автомобилът да изчезне от поглед, Сюзан ясно различи човека в него. Масивна плешива глава, дълбоко хлътнали неразгадаеми очи и реверите на тъмен костюм. Стрейкър, може би отиваше до магазина на Кросън. Дори отдалече се виждаше, че капаците на прозорците са прогнили и напукани. Е, добре, щеше да се промъкне до там и да надникне вътре. Навярно нямаше нищо за виждане, освен първите етапи на ремонта. Нова мазилка, може би нови тапети, сгаваеми стълби, инструменти и кофи. Нито романтика, нито свръхестествени зрелища, скучно и прозаично като футбол по телевизията. И все пак страх. Той избоя изведнъж Емоциите удавиха логиката и лъскавите модерни разсъждения на мозъчната кора, изпълвайки устата и с вкус на зеленя саламет. И тя разбра, че някой стои зад нея, още преди ръката да се стовари върху рамото й. Девет. Нощта наближаваше. Бен стана от сгаваемия стол, пристъпи към прозореца, от който се разкриваше гледка към градинката зад погребалното бюро. И не видя нищо особено. Беше седем, без 15 и отвън издължените вечерни сенки се сливаха. Въпреки късната есен тревата все още зеленееше и той помисли, че погребалният агент навярно ще се грижи да я поддържа така чак до първия сняг. Символ, че животът продължава дори сред смърта на природата. Мисълта му се стори необичайно потискаща и той обърна гръб на прозореца. «Жалко, че нямам цигари», промърмори Бен. «Тютюнопушенето е вредно за вашето здраве», заяви Джими, без да извръща глава гледаше филм за горските животни по малкото телевизорче на Мори Грин. Между нас казано, и аз бих запалил. Спрях да пуша преди десетина години, когато Министерството на здравеопазването измисли номера с предупреждението върху пакетите. Въпрос на професионална лоялност. Но и до днес, щом се събудя, посягам към цигарите на нощното шкафче. Нали уж си спрял да пушиш? Държа ги на шкафчето, както някои алкохолици слагат бутилка уиски на лавицата над печката. Тренировка на волята, братче. Бен погледна часовника. 6.47. В неделния вестник на Мори Грин пишеше, че официалният залез настъпва в 19.02. Днес след обед Джими бе уредил нещата без никакви проблеми. Когато позваниха, на вратата се появи Мори Грин, дребен човечец с разкопчано черно сако и бяла лятна риза. Щом ги видя, печално заинтригуваното изражение се изпари и на лицето му цъфна широка дружеска усмивка. Шалом, Джими, възкликна той. Радвам се да те видя. Къде се губиш? Спасявам света от хремата. Ухили се Джими, докато Грин разтърсваше ръката му с все сила. Да те запозная с един добър приятел. Мори Грин, Бен Мирс. Дланите на Грин обгърнаха китката на Бен. Очите на Еврейна заблестяха зад очилата с черни рамки. Шалом и на вас, приятелите на моите приятели. Влизайте, влизайте. Ще се обадя на Рейчел. Не дей моля те, е прекъсна го Джими. Дошли сме да молим за услуга. Много голяма услуга. Грин се вгледа в лицето на Джими. Много голяма услуга. Повтори той слег присмех. Че как тъй? Какво толкова си сторил за мен? Освен дето синът ми завърши колежа с отличие. Дължа ти всичко, Джими. Джими се изчерви. Друг на мое място би сторил същото. Мори. Няма да споря с тебе, заяви Грин. Казвай, какво ви е стреснало толкова? Катастрофирахте ли с мистер Мирс? Не. Нищо подобно. Мори ги въведе в кухничката зад погребалното бюро и докато говореха, сложи на котлона на очукан кафеник. Дойде ли вече Норбърт за мисис Глик? Запита Джими. Не няма изгледи да дойде, отвърна Мори, вадейки захар и сметана. Ще се натресе тук към 11 и ще се чуди защо няма кой да му отвори. Той въздъхна. Горката жена. Толкова мъка в едно семейство. А изглежда тъй нежна. Джими. Онзи стар глупак, доктор Лирдан я докара. Твоя пациентка ли беше? Не е, каза Джими. Но бен и аз. Бихме искали да останем при нея тази вечер, Мури. Тук, в кантората. Грин замръзна, както посягаше към кафеника. Да останете при нея. Да я прегледате, искаш да кажеш. Не, твърдо изрече Джими. Просто да поседим при нея. Шегуваш ли се? Мури ги огледа втренчено. Не виждам, че не се шегуваш. Какво си намислил? Не мога да ти кажа, Мори. А? Грин сипа кафе, седна до гостите и отпи от чашката си. Добро е станало. Не е много силно. Болна ли е била? Нещо заразно. Джими и Бен се спогледаха. Не в общо приятие смисъл на думата. Отвърна най-сетне Джими. И ще искаш да си затварям устата, а? Да. Ами ако дойде Норбърт. Норбърт е лесен, каза Джими. Ще река, Черирдън ме е помолил да проверя за признаци на инфекциозен енцифалит. Няма да се усъмни. Грин кимна. Норбърт не се сеща и часовника да погледне, докато някой не го попита колко е часът. Съгласен ли си, Мури? Естествено. Но мислех, че спомена за голяма услуга. Може би е по-голяма, отколкото предполагаш. Като си допия кафето, отивам му дома да видя какви страхоти е сготвила Рейчел за неделната вечеря. Ето ключа, заключи като си тръгвате, Джими. Джими прибра ключа в джоба си. Непременно. Още веднъж благодаря, мори. Няма защо. Само и ти ми направи една услуга в замяна. Разбира се, каква? Ако оная жена каже нещо, запиши го за идните поколения. Грин се изкиска, сет не видя как се променят лицата им и ми млъкна. Десет. Беше седем без пет. Бен усети как напрежението бавно изпълва тялото му. Стига си, зяпал часовника, каза Джими. От гледане няма да тръгне по-бързо. Бен виновно извърна очи. Дълбоко се съмнявам, че вампирите, ако изобщо съществуват. Стават от гроба с настъпването на астрономическия залез, добави Джими. По това време нощта още не е дошла. Все пак той стана и изключи телевизора, прекъсвайки крясъците на ято диви патици. Безмълвието прихлупи стаята като плътна пелена бяха в работилницата на Мори Грин и трупът на Марджери Глик лежеше върху стоманена маса с улей за оттичане на водата и подвижни подложки за краката. Бен помисли, че подобни маси има в болничните приемни за спешни случаи. Още когато влязоха, Джими бе смъкнал чершафа от тялото, за да направи кратък преглед. Мисис Глик беше по терлици, облечена в винен пенюар. На левия и прасец имаше лепенка. Вероятно се бе порязала при бръснене. Бен извърна очи, но погледът му непрестанно се връщаше към лепенката. «Какво мислиш?» – запита той. «Няма да се ангажирам с мнение, когато след 2-3 часа ще имаме отговор, бил той положителен или отрицателен. Но състоянието и поразително напомня онова, което забелязах у Май Крайерсън – липса на трупни петна, никакви признаци на вкочаняване. Сетне Джими бе дръпнал чершафа върху тялото без повече коментари. Сега часовникът показваше 7.02. Къде ти е кръстът? Внезапно, запита Джими. Бен трепна. Кръст ли? Господи, нямам кръст. Личи, че не си бил скаут, каза Джими и отвори чантата си. Аз обаче съм винаги готов. Той извади две плоски лъжички за преглед на гърлото, смъкна целофановите опаковки и ги кръстоса под прав ъгъл, закрепени с лейкопласт. Благослови го, обърна се той към Бен. Какво? Не мога. Не зная как. Тогава си измисли, каза Джими и изведнъж тревожни бръчки прерязаха веселото му лице. Ти си писателят, сега ще трябва да бъдеш и духовник. За Бога побързай. Мисля, че нещо ще се случи. Не го ли усещаш? И бе усети. Нещо сякаш прииждаше в ленивия пурпурен здрач, все още невидимо, но натежало от електрическа мощ. Остата му бе пресъхнала и трябваше да оближе устни, преди да заговори. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Той помисли и бързо добави и в името на Дева Мария благослови този кръст и... и... Думите се надигнаха към устните му с внезапна, свръхестествена увереност. Господ е пастир мой, изрече той и словата се отрониха в мрачната стая като камъчета, които падат в бездънно езеро и водите ги поглъщат, без да трепнат. Няма да остана в нужда. На зелени пасбища ме успокоява. При тихи води ме завежда. Освежава душата ми. Напевният глас на Джими се сля с неговия. Водиме през прави пътеки заради името си. Да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло. Сякаш нямаше сили да диша. Бен усети, че цялото му тяло е изтръпнало и косъмчетата по врата му се раздвижват на стръхват на кичури. Твоят джезъл и твоята тояга, те ме утешават. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми, помазал си с миро главата ми, чашата ми се прелива. Наистина благост и милост ще. Чаршафът върху трупа на Марджери Глик бе почнал да трепти. Изпод него се подаде ръка и пръстите трескаво се гърчеха, играеха, танцуваха и извъздуха. Исусе, наистина ли виждам това? Прошепна Джими. Луничките изпъкваха на пребледнялото му лице, като сапунени пръски по огледало. Ме следват през всичките дни на живота ми. Довърши Бен. Джими виж кръста. Кръстът сияеше. Неземните лъчи се разливаха по ръката му като скърцане на назъбени глинени чирепчета, в тишината се раздаде глух, задавен глас. Дани, бе носети как езикът му залепва за непцето. Фигурата под чершафа се надигаше да седне. Сенките танцуваха из притъмнялата стая. Дани, къде си, миличек? Чершафът от лицето се свлече на топка в скутай. В полумрака лицето на Марджери Глик бе като кръгла бледа луна, прорязана само от черните очни ями. Тя видя пришелците и чертите и се изкривиха в ужасна, Озъбена гримаса, изпълнена с лукавство. Сетните лъчи на гаснещия залез проблясваха по острите зъби. Тя смъкна крака от масата. Единият терлик се изхлузи и остана да лежи на пода. Стой там, заповяда Джими. Да не си посмяла да мръднеш. Вместо отговор тя изръмжа, злобно извучно, като куче. Слезе от масата, полюшна се и тръгна срещу тях. Бено съзна, че гледа право в тия кухи очи и с усилие се изтръгна от властта им. В тях имаше черни галактики, нашарени с червени пръски. Сякаш виждаше как се дави с наслада в дълбините им. Не я поглеждай в лицето, предупреди той. Без да мислят, двамата отстъпваха от нея, позволяваха и да ги изтласка към тясното коридорче и стълбището. Опитай с кръста, Бен. Почти бе забравил, че кръстът е у него. Вдигна ръка и от кръста избухна ослепително сияние. Бен премрежи клепки. Мис изглико отчаяно и и затули очите си с ръце. Цялото й лице се обтегна, мускулите се гърчеха и трепкаха като змийско кълбо. Тя залитна назад. «Дадохме и да разбере», изрева Джими. Протегнал кръста напред, Бен пристъпи към нея. Тя замахна с изкривени пръсти, напомнящи зверска лапа. Бен се гмурна под удара и тласна кръста нагоре. От гърлото й излетя пресеклив вой. За Бен следващите мигове се сляха в мътни кошмарни краски. Макар, че те първа го чакаха далеч по-ужасни премеждия, в дрямката си през идните дни и нощи винаги щеше да отблъсква Марджери Глик към погребалната маса, край която се търкаляха с мачкан чершав и непотребен терлик. Тя отстъпваше неохотно, впивайки поглед ту в ненавистния кръст, ту в шията на Бен, точно под десния ъгъл на челюста. От устата й се изтръгваха грозни звуци, нечовешко бръщолевене, съскане и гъргорене а в отстъплението имаше толкова сляпо упорство, че бе заприличала на гигантско тромаво насекомо. Ако не беше кръстът, помисли Бен, тя би ми разкъсала гърлото с ногти и лако му би изгълтала кръвта от сънната артерия, като умиращ от жажда човек насред пустинята. Би се укъпала в кръв. Джими бе минал настрани и я заобикаляше отляво. Тя не забелязваше. Очите й бяха приковани само към Бен, мрачни, изпълнени с омраза. И страх. Джими заобиколи по гребалната маса, и когато жената отстъпи до него, той нададе глух вик и я сграбчи с две ръце през врата. Тя изпищя задавено, пронизително и взе да се мята в прегръдката му. Бен зърна как ногтите на Джими изтръгват къща кожа от рамото, но отвътре не бликна нищо. Раната беше като без зъбълста. Не стана нещо невероятно. Тя метна нападателя през цялата стая. Джими се стовари въгъла, събаряйки пътюм портативния телевизор на Мори Грин. Тя се стрелна напред, прегърбена, с пазматични, едва ли не паешки движения. Като в театър на сенките Бен я зърна да се хвърля върху Джими, да разкъсва яката му, сетне главата хищно се килна настрани, челюстите зинаха и се впиха. Джими Кодина даде писък, оглушителен, отчаян писък на прокълната навеки душа. Бен се втурна към тях, препъна се в разбития телевизор и едва не падна. Чу дрезгавото и дишане като шумолене на смачка на слама а заедно с него и гнусния звук на мляскащи, хрупащи устни. Сграбчи яката на пенюара и дръпна нагоре, забравяйки кръста за миг, главата й се завъртя ужасяващо бързо. Очите й бяха разширени и лъскави, по устните и брадичката лепнеше кръв, почти черна в гъстата сянка. В лицето му лъхна неописуемо гнусно дихание, воня на разложен труп, като в забавен кадър зърна как езикът й облизва зъбите. Повдигна ръката, с кръста тък му, когато тя го дръпна в прегръдките си с такава сила, че той се почувства като парцалена кукла. Заобленият връх на лъжичката я удари под брадата. И продължи нагоре, без да среща съпротива. За момент Бен ослепя от взрив на безплътна светлина, която сякаш не идваше отвън, а от самите му очи. Разнесе се жарката сладникава миризма на изгоряло месо. Този път нейният писък бе гърлен, отчаиващо болезнен. Бен по-скоро усети, отколкото видя, как тя се отметна назад, препъна се в телевизора и рухна на пода. Протегнала бяла ръка, за да смекчи падането. Пъргава като вълчица, тя отново се озова на крака. В присвитите от страдания очи продължаваше да плъмти безумен глад. От почернялата кожа под челюста се надигаше дим. Ела, кучко, изпъхтя той. Ела, де, ела. Отново протегна кръста напред и я застави да отстъпи наляво към ъгъла в дъното успееше ли да я докара до там, щеше да стовари кръста върху челото й. Но що му пря гръб в сближените стени, тя избухна в остър, писклив кикот, който го накара болезнено да се намръщи. Звукът напомняше скърцането на вилица по фаянсова мивка. И сега един от нас се смее. И сега кръгът ви намалява. Пред смаяният му поглед тялото и сякаш се разтегли и стана прозрачно. За миг му се стори, че тя все още е тук, все още му се надсмива, Сетне белите лъчи и уличната лампа отвън, зариха голата стена и остана само мимолетното усещане в очните му нерви, които упорито твърдяха, че тя е попила като дим в порите на стената. Бе изчезнала, а Джими крещеше. 11. Той включи луминесцентната лампа и се завъртя да види какво става, но Джими вече бе на крака и стискаше шията си с две ръце. По пръстите му изкряха Ален и Маниста. Тя ме охапа, виеше Джими. О, Господи Исусе, тя ме охапа. Бен пристъпи към него и се опита да махне ръцете му от шията, но Джими го отблъсна. Очите му се въртяха безумно. Не ме пипай. Осквернен съм. Джими, подай ми чантата. Божичко, Бен, усещам го в себе си. Усещам как прониква. За Бога подай ми чантата. Чантата беше въгъла. Бен я донесе и Джими я изтръгна от ръцете му. Изтича до погребалната маса и сложи чантата отгоре. Лицето му бе мъртвешки бледо, лъснала от пот. Кръвта опорито бликаше от разкъсаната рана от страни на шията. Джими седна на масата, отвори чантата и трескаво затършува вътре, хлипайки с широко зинала уста. Охапаме! Промърмори той към вътрешността на чантата. Устата й. О, Боже, тая мръсна, гнусна уста. Измъкна шишенце дезинфекционен разтвор и запокити капачето върху плочките на пода. Подпря се с една ръка, отметна глава назад и изсипа съдържанието върху шията си. Разтворато плиска раната, панталона му масата. Кръвта се седеше на тънки струйки. Той затвори очи и изпищя. Веднъж два пъти. Ръката с шишенцето не трепна. Джими, какво мога да? След малко изгъгна Джими. Чакай, мисля, че сега е по-добре. Чакай, просто чакай. Той захвърли шишенцето и то се пръсна на пода. Измита от кръвта, раната се виждаше отчетливо. Бен забеляза, че пробожданията са две, близо до вратната вена, и едното е жестоко разкъсано. Джими бе измъкнал от чантата ампула и спринцовка. Смъкна капачето от иглата и засмука съдържанието на ампулата. Ръцете му трепереха толкова силно, че успя едва от втория път. След като напълни спринцовката, подаде я на Бен. Тетанус, обясни той. Извъртя ръка и посочи подмишницата. Забивай! Ето, тук. Джими, това ще те зашемети като чук. Не, няма. Давай. Бен пое спринцовката и колебливо го изгледа в очите. Джими кимна. Бен заби иглата. Тялото на Джими се изпъна като пружина. За момент той се превърна в скулптура на страданието, по която релефно се очертаваше всяко сухожилие. След това малко по малко взе да се отпуска. От реакцията трепереше цял. Бен видя, че по лицето му са се смесили пот и сълзи. Положи кръста върху мен. Нареди Джими. Ако все още съм осквернен, той ще. Ще ми стори нещо. Дали? Сигурен съм. Когато я беше притиснал въгъла, аз надигнах очи и ми се прииска да скоча върху теб. Бог да ми прости, така си беше. Обаче погледнах кръста и щях да си издрайвам червата. Бен притисна кръста към шията му. Не се случи нищо. От сиянието, ако изобщо бе имало сияние, нямаше и следа. Той вдигна ръка. Добре, каза Джимми мисля, че повече не можем да сторим. Той пак затършува изчантата, откри пликче с две хапчета и ги метна в устата си. Допинг – велико откритие. Слава Богу, че бях ходил в Кенефа преди, преди да се случи. Мисля, че се напиках, но пуснах само 5-6 капки. Ще можеш ли да ме превържеш? Надявам се, каза Бен. Джими му подаде марля, лейкопласт и хирургическа ножица. Когато се приведе да намести превръзката, Бен видя, че кожата около раните е грозно зачервена и съсухрена. От допира на малята Джими трепна. За минута или две си мислех, че ще откача, каза той. Истинска клинична лудост. Устните и върху мен. Захапването. При всяка дума шията му потрепваше. И през всичкото време аз го харесвах, Бен. Там е цялата гадост. Всъщност, даже имах ерекция. Можеш ли да си представиш? Ако не беше дошъл да я дръпнеш, бих бих я оставил да. Не мисли, каза Бен. Трябва да направя още нещо и то няма да ти хареса. Какво? Сега ще ти кажа. Погледни ме за момент. Бен привърши с превръзката и се подръпна, за да огледа Джими. Какво? И изведнъж умрукът на Джими се стовари върху челюста му. В черепа на Бен избухнаха звезди, той се люшна три крачки назад и тежко седна на пода. Тръсна глава и видя, как Джими бавно слиза от масата, за да тръгне към него. Трескаво заопипва наоколо за кръста. Завърших в стил О. Хенри, мина му през ума, така ти се пада, тъполайно, глупак, глупак. Добре ли си? Запита Джими. Извинявай, но когато не очакваш, е по-леко. Какво за Бога? Джими седна на пода до него. Ще ти разкажа какво ни се е случило. Историята е адски наивна, но съм сигурен, че Мори Грин ще я потвърди. Така ще си запазя лекарската практика и няма да ни пъхнат в затвора или лудницата. Не, че толкова ме е грижа, но държа да съм свободен, за да се боря с тия. Твари, наречи ги както щеш. Разбираш ли ме, в общи линии, каза Бен. Той докосна брадата си и изкриви устни. Отляво на челюстта се надигаше солидна подутина. Докато аз съм преглеждал мисис Глик, някой е нахълтал тук, продължи Джими. Този някой те е повалил в несвяст, а мен е използвал вместо боксова круша. По време на схватката непознатият ме е охапал, за да го пусна. Това си спомняме. Нищо повече. И ясно. Бен кимна. Бил е облечен в яки от тъмна синтетика, може би черно или синьо, а на главата е носил зелена или сива плетена шапка, добави Джими. Друго не си видял. Става ли? Мислил ли си някога да зарежеш болниците и да направиш кариера в писателския занаят? Проявявам творчески дарби само за крайно егоистични цели. Усмихна се Джими. Запомни ли историята? Напълно. И според мен съвсем не е толкова наивна, колкото си мислиш. В края на крайщата това не е единственото изчезване на труп напоследък. Дано и в полицията да мислят така. Обаче областният шериф е много съобразителен. Паркинс Джилеспи и Насън не би се мерил с него. Ще трябва да внимаваме. Не се опитвай да разкрасяваш историята. Вярваш ли, че някой държавен служител може да долови какво се крие зад събитията? Джимми поклати глава. Изобщо не се надявай. Ще трябва сами да се оправяме. И помни, че от сега нататък сме престъпници. След малко той отиде до телефона и позвани. Първо на Мори Грин, после на областния шериф Холмър Маккаслан. 12. 15 минути след полунощ Бен се прибра в пансиона на Ева и си свари чаша кафе в опустялата кухня. И спи го бавно, а пред умисления му поглед се нижеха събитията от изтеклата вечер. Ярки и живи спомени на човек, който се е спасил на косъм от пропаста. Областният шериф беше висок и почти плешив. Дъвчеше тютюн. Движеше се бавно, но лъскавите му очи не пропускаха нищичко. Той извади огромен ръфан бележник, закачен с за джоба на панталона му, после бръкна за химикалка под зеленото си вълнено сако. Докато разпитваше Бени и Джими, двамата му помощници, правеха снимки и търсеха отпечатъци от пръсти. Мори Грин кротко стоеше в дъното на стаята и от време на време стрелваше Джими с озадачен поглед. Какво ги е довело в погребалната кантора на Грин? Джими изрецитира версията за енцефалита. Знае ли старият доктор Лирдън? Не, не знае. Джими сметнал, че ще е по-добре да провери дискретно, преди да говори с когото и да било. А всички знаят, че доктор Рирдан си пада. Така де, малко приказлив. Ами енцефалитът. Болна ли е била жената? Не, почти твърдо не. Преди нахълтването на непознатия с Джимми Джими бил привършил прегледа. Не искал, а и не можел, да обсъжда от какво точно е умряла жената, но явно не било от енцефалит. Могат ли да опишат нападателя? Двамата отговориха в рамките на предварително съгласуваната версия. Бен само прибави, че бил обут с кафяви работни обувки, за да не се повтарят като Туидълдум и Туидълди. Мак Каслан зададе още няколко въпроса и Бен тък му почваше да се надява, че всичко ще мине гладко, когато шерифът се завъртя към него. Ами вие какво общо имате, мистер Мирс? Нали не сте доктор? Взорките му очи играеха добродушни изкрици. Джими отвори уста, но с едно помръдване на ръката шерифът го застави да млъкне. Ако с внезапния си въпрос Мак Каслан целеше да изтръгне от Бен издайническа гримаса или жест, това не му се отдаде. След толкова емоции, Бен се чувстваше изтискан като парцал и просто нямаше сили да реагира. В сравнение с преживяното неотдавна, един погрешен отговор не изглеждаше кой знае какво. Вярно, не съм доктор, а писател. Пише романи. В момента работя над книга, в която един от героите е син на погребален агент. Просто исках да надникна в работилницата. Помолих Джими да ме вземе. Той каза, че би предпочел да не обяснява защо идва тук, тъй че не го разпитвах повече. Бен разтри бучката върху челюста си, но не се и надявах на толкова вълнение. Мак Каслан не прояви нито задоволство, нито разочарование от обяснението. Да, доста вълнение. Вие сте онзи, дето е написал дъщерята на Конуей, нали? Да. Жена ми изчете отказ от романа в някакво женско списание. Май беше космополитън. Смя се като штура. Аз хвърлих едно око и не открих нищо смешно, че някакво девойче се тъпче с наркотици. Така е каза Бен, гледайки Маккаслан право в очите. И аз не го смятам за смешно. Разправят, че книгата, дето сте я захванали, се развива в лот. Вярно, дайте на Мори Грин да я прегледа, посъветва го Маккаслан. Да види дали кантората е описана както трябва. Тая част още не е написана, каза Бен. Винаги проучвам темата предварително. Така е по-лесно. Маккаслан замислено поклати глава. Знаете ли, вашата история звучи точно като уния вехти кримки за Фуманчо, Някакъв тип нахълтва тук. повалят два на яки мъже и изчезва с трупа на нещастница, умряла по неизвестна причина. Слушай и Холмър. Обади се Джими. Не съм ти никакъв Холмър, заяви Маккаслан. Не ми харесва тая работа. Ама никак не ми харесва. Енцефалитът е заразен, нали? Да, болестта е инфекциозна, предпазливо призна Джими. И ти все пак си довел този писател, знайки, че може да прихване нещо подобно. Джими свира мене и го изгледа сърдито. Слушай, шерифе, аз не ти оспорвам професионалното мнение. Тъй, че и ти не оспорвай моето. Енцефалитата е слабо заразна болест, която бавно се разнася по човешката кръвоносна система. Смятах, че няма да е опасно нито за мен, нито за него. А сега не би ли било най-добре да потърсиш кой е отмъкнал трупа на Мисис Грик? Ако щеш, наричай го Фуманчу. Или просто ти доставя удоволствие да ни разпитваш. Макаслан въздъхна от дълбините на солидното си коремче. Захлопна бележника и го прибра в издутия си джоб. Добре, де, Джимми, приключваме с приказките. Едва ли ще открием нещо, докато онзи смахнат не реши да нанесе нов удар, ако изобщо съществува, в което се съмнявам. Джимми въпросително вдигна вежди. Лъжете ме, търпеливо обясни Маккаслан. Знам това, помощниците ми го знаят, навярно и Мори знае. Не знам много ли лъжете или малко, но знам, че не мога да докажа лъжата докато и двамата се придържате към една и съща история. Мога да ви пъхна на топло, обаче правилникът ме задължава преди това да ви разреша по едно телефонно обаждане, а и най-зеленото студент, че по право може да обори онова, с което разполагам. Никакви улики и смътни подозрения в подготовка на неизвестни пакости. Баз държа, че адвокатът ти не е зелено студент, че по право, нали? Не е, каза Джими. Не е. Въпреки всичко бих ви прибрал и бих ви разпитал, както аз си знам, обаче усещам, че лъжете не защото сте извършили нещо против закона. Той натисна педала на стоманената кофа за отпадъци до погребалната маса. Капакът се вдигна с трясък и маккаслан изстреля в кофата струя гъста смес от слюнки и тютюн. Мори Грин подскочи. Не би ли желал някой от двама ви да добави нещичко към разказа си? Запита Маккаслан и сега провинциалният му диалект бе изчезнал. Нещата са сериозни. Флот, имаме четири смъртни случая и четирите трупа са изчезнали. Искам да знам какво става. Казахме всичко, което знаем, спокойно и твърдо отговори Джими. После погледна Маккаслан в очите. Ако можехме да ти кажем още нещо, нямаше да мълчим. Маккаслан го изгледа също тъй втренчено. Изплашени сте до смърт, каза той. И ти, и той е писател. Изглеждате точно както изглеждаха някои момчета в Корея на връщане от фронта. Помощниците ги гледаха. Бени и Джими премълчаха. Маккаслан отново въздъхна. Хайде, тръгваме си. Утре в 10 и двамата ви искам в моята канцелария за показания. Ако не се явите до 10, ще наредя да ви доведат под стража. Няма да се наложи, каза Бен. Маккаслан го изгледа скръбно и поклати глава. Би трябвало да пишете по-смислени книжки. Като онзи, дето съчинява историите за трави с Макджи. Това се казва, четиво за душата. 13. Бен стана, отида да изплакне чашата на мивката и за момент се загледа през прозореца към нощния мрак какво ли бродеше там тази вечер. Марджери Глик най-сетна отново със сина си. Майк Райерсън. Флойд Тибиц. Карл Форман. Завъртя се и тръгна към стълбата. Легна си, без да гаси на столната лампа, а кръста от лъжички, с който бе прогонил мисис Глик, сложи на нощното шкафче до дясната си ръка. Последната му мисъл, преди да заспи, бе за Сюзан. Дали е добре и не я ли заплашва нещо? 12 глава. Марк. Едно. Когато чу в далечината пращене на вейки, той пропълзя зад дънера на един висок смърч и зачака да види кой ще се появи. Онези не можеха да излизат денем, ала това не значеше, че не могат да си наемат хора за тази работа. Имаше начин да ги подкупят, с пари, а и с други неща. Марк бе виждал стрейкър по улиците на градчето и помнеше, че очите му са като на жаба, която се припича на слънце. Имаше чувството, че този човек би могъл да троши костите на бебе и да се усмихва в същото време. Той докосна джоба на якето, издут от тежкия спортен пистолет на баща му. Срещу нези куршумите бяха безполезни. Освен, може би, сребърните куршуми. Но на Стрейкър му стигаше една дупка между очите. За миг той изви поглед към подпрение на дървото продълговат цилиндричен предмет, увит в парче от стара кърпа. У дома, в задния двор, имаше купчина дърва два кубика жълти ясенови цепеници, които двамата с баща му бяха нарязали през юли и август с верижния трион. Хенри Петри беше методичен човек и Марк знаеше, че всяко парче е дълго 90 плюс минус 2 см. Баща му просто усещаше подходящата дължина също те инстинктивно, както усещаше, че подир есента идва зима и щом запалят камината в хола. Жълтият ясен ще гори по-дълго и по-жарко. Синът му пък знаеше други неща, и усещаше, че ясеновото дърво е за хора. Не, затвари. Като онзи, тази сутрин, докато родителите му бяха излезли на неделна разходка, той взе една по-тънка цепеница и я издялка с скаутската си брадвичка. Острието стана грубо, но щеше да свърши работа. Долу се мярна пъстро петно и той се притисна към грубата кора, надничайки с едно око иззад дънера. След миг за пръв път различи и ясно кой се изкачва по хълма. Момиче. Изпълни го облегчение, примесено с разочарование. Вместо наемник на дявола, насам се задаваше дъщерята на мистър Нортън. Внезапно в очите му пак припламна интерес. И тя си носеше кол. Когато момичето наближи, Марк едва не избухна в горчив смях. Летва от снего загражденме, ме, страхотно оръжие си бе избрала. Тая дъска не би издържала и два удара с най-обикновен дърводелски чук. Тя щеше да мине от дясно на дървото. Когато разстоянието намаля, Марк предпазливо запълзя наляво, като гледаше да не закачи дребните съчки, чието праше не би го издало. Най-после синхронното придвижване свърши. Сега тя без гръб към него и продължаваше нагоре по хълма към пробива между дърветата. Стъпваше много внимателно. Добре. Макар, че носеше тая глупава летва, явно имаше известна представа в какво се забърква. Ако излезеше на открито обаче, щеше да си има неприятности. Стрейкър си беше у дома. Марк дебнеше тук от 12.30 и го бе видял как излиза на алеята да огледа пътя към градчето, после се прибира в къщата. Все още се чудеше какво да прави, когато пристигането на това момиче окончателно обърка нещата. Но може би нямаше повод за тревога. Тя бе залегнала зад последните храсти и просто наблюдаваше къщата. Марк обмисли положението. Тя явно знаеше. Сега нямаше значение откъде бе узнала. Важното бе едно. Ако не знаеше, нямаше да мъкне тая жалка летва. Марк реши, че ще трябва да я предупреди за присъствието на бдителния стрейкър. Тя едва ли се бе сетила да вземе пистолет, дори и спортен като неговия. Тък му се чудеше как да обяви присъствието си без момичето да се разпищи като откачено, когато горе забръмча колата на стрейкър. Момичето трепна и за момент Марк се изплаши, че сега ще загуби самообладание, и ще хукне стрясък през гората, издавайки присъствието си на всичко живо в радиус от 100 км. Но сет не я е видя да се снишава надолу, вкопчила пръсти в земята, като че се боеше да не отлети. Може и да е глупава, но има кораж. одобрително помисли той. Колата на стрейкър бавно отстъпи по алеята. От храстите сигурно имаше по-добър обзор. Марк виждаше само черния покрив на пакарда. Поспря за малко, после се спусна по пътя към градчето. Реши, че трябва да обединят усилията си. Беше готов да приеме всякакъв спътник, стига само да не влезе самичък в онази къща. Вече познаваше лъхащата от там отровна атмосфера. Бея усетил още отдалече, а с приближаването чувството ставаше все по-силно. Лекичко изтича нагоре по килима от борови иглички и я хвана за рамото. Тя се напрегна цяла Марк разбра, че ще изпищи и прошепна «Не викай, няма нищо, аз съм». Тя не изпищя само издиша с глух стон на ужас. Завъртя се и го изгледа с пребледняло лице. Какой си ти? Той седна до нея. Казвам се Марк Петри. Познавам те, ти си Сюзан Нортън. Татко ми се познава с баща ти. Петри? Хенри Петри? Да, това е баща ми. Какво правиш тук? Запита тя, без да спира да го оглежда от глава до пети, сякаш още не можеше да повярва в присъствието му. Каквото и ти, само че тая летва няма да свърши работа. Много е, той потърси в речниковия си запас дума, която бе освоил от чужди разговори, но още не бе употребявал. Много е паянтова. Тя сведе очи към парчето от снегозаграждение и се изчерви. О, това ли? Ами, намерих го в гората и... И си помислих, че някой може да се спъне за това. Типични увъртания на възрастен човек. Марк нетърпеливо я е прекъсна. Дошла си да убиеш вампира, нали? Откъде ти хрумна такова нещо? Вампири и тем подобни. С нощи един вампир се опита да ме спипа, мрачно обясни той. Без малко да успе. Това е абсурд. Ти си голямо момче и трябва да знаеш, че... Беше Дани Глик. Тя неволно примижа и отстъпи назад, като че Марк бе замахнал с юмрук към лицето й. Олюля се и подири опора в ръката му. Очите им се срещнаха. Измислиш ли си, Марк? Не, отсече той и в няколко къси фрази разказа с нощното си премеждие. И си дошъл тук сам, запита тя, когато разказът свърши. Вярвал си в това и все пак си дошъл сам. Да вярвам ли? Той я изгледа с искрено удивление. Естествено, че вярвах. Нали го видях? Тя не намери какво да отговори и изведнъж се засрами от съмненията си. Не. Съмнение бе твърде мека дума в разказа на мат и колебливото съгласие на Бен. Ами ти как се озова тук? Тя се поколеба. После отговори. Някои хора от градчето подозират, че в къщата има човек, когато никой не е виждал. И че може да е, де. Тя все още не можеше да изрече думата, но момчето кимна с разбиране. Изключително дете личеше си от пръв поглед. Прескачайки излишните фрази, тя просто добави. За това дойдох да видя и да разбера. Момчето кимна с глава към летвата. И си донесла това, за да го пронижеш. Не знам дали бих могла да го сторя. Аз бих могъл спокойно, каза Марк след онова, което видях с нощи. Дани висеше зад прозореца ми, прилепнал като грамадна муха. А пък зъбите му. Той тръсна глава, за да прогони кошмара от мислите си, както някой банкер би прогонил веста за фалирал клиент. Родителите ти знаят ли, че си тук? Запита тя, макар че подозираше отговора. Не, небрежно отвърна той. Неделята им е природолюбителски ден. Сутрин обикалят да наблюдават птиците, а след обед си имат други развлечения. Понякога излизам с тях, понякога си стоя у дома. Днес потеглиха с колата иде към крайбрежието. Страхотно, момче си, каза тя. Не, не съм, възрази той, без да се смущава от комплимента. Но на онзи ще му видя сметката. Очите му се стрелнаха към къщата горе. Сигурен ли си, че? Естествено. И ти си сигурна. Не усещаш ли колко е зъл? Не изтръпваш ли от страх, още щом погледнеш къщата? Да, простичко, каза тя и с това се предаде пред твърдото убеждение на момчето. Неговата логика бе логиката на инстинкта и не се подаваше на оборване, за разлика от беседите с Бен и Мат. Как ще го направиш? Запита тя, признавайки с тези думи Марк за водач на експедицията. Просто се качваме горе и влизаме, отвърна той. Намираме го, забиваме в сърцето му кола. Моя кол и се измъкваме. Той сигурно е в мазето. Такива като него обичат тъмнината. Донесла ли си фенерче? Не, по дяволите и аз забравих. Той пристъпи от крак на крак върху боровите иглички. Сигурно не си носиш и кръст, нали? Нося си. Сюзан издърпа варишката изпод блузата си и му показа кръста. Момчето кимна, сетне на свой ред и извади кръст. Дано да свършим, преди да се приберат нашите. Задигнах го от мамината кутия за бижута. Ако разбере, лошо ми се пише. Той се озърна. За кратките минути на разговора сенките се бяха издължили, а и двамата изпитваха неволното желание да се бавят, да отлагат. Когато открием къде е, не го поглеждай в очите, предупреди Марк. Той не може да напуска ковчега си преди да е мръкнало, но може да те омагиоса с поглед. Знаеш ли изуст нещо религиозно? Да, Божията молитва. Е, чудесно! И аз я знам. Ще я изречем заедно, докато забивам кола. Той забеляза как лицето й се изкриви от погнуса, сякаш бе готова всеки миг да припадне посегна и здраво я стисна за ръката. Самообладанието му беше поразително. Слушай, трябва да го направим. Обзалагам се, че от снощи половината град е негов. Ако не побързаме, ще завладее всичко. Вече няма какво да му пречи. От снощи ли? Сънува ги, каза Марк. Гласът му си оставаше все и спокоен, но очите му бяха мрачни. Сънувах как обикалят къщите, как звънят по телефона и молят да им отворят. Някои хора знаеха, усещаха от дъното на душите си, но все пак ги пускаха. Защото така е по-лесно, отколкото да повярваш, че наистина може да има нещо толкова страшно. Било е сън, неспокойно каза тя. Обзалагам се, че днес много хора си лежат в спалнята, спуснали са завесите или шторите и се чудят какво им става. Настинка ли са прихванали или грип? Нямат сили, вие им се свят. Не им се яде. Призлява им от самата мисъл за храна. Откъде знаеш толкова много? Чета комикси за чудовищата, обясни той. А когато мога, гледам и филмите. Обикновено се налага да казвам на мама, че ще гледам Уолт Дисни. Само, че на тия филми не може много да се вярва. Често си измислят разни работи, за да е по-кърваво. Наближаваха къщата. Страхотна компания се събрахме, помисли Сюзан. Един стар учител, почти откачил от четене, един писател, преследван от детските си кошмари, едно малко момче, Получил извънкласна специализация по вампирознание от разни филми и ефтини книжлета. А аз? Вярвам ли наистина? Заразни ли са параноидните фантазии? Вярваше. Както бе казал Марк, толкова близо до къщата ставаше просто невъзможно да изкривиш на смешливо устни. Над всички мисловни процеси, над самия им разговор, се раздаваше мощно някакъв прастар глас, който крещеше опасност-опасност. Даже не с думи, а с нещо друго. Пулсът и дишането й се ускоряваха, но кожата й бе изтинала от свиването на капилярите. Това бе действието на адреналина, прибиращ в мигове на опасност кръвта към най-дълбоките телесни тайници. Усещаше бъбреците си стегнати и натежали. Зрението й сякаш бе станало неестествено зорко, виждаше всяка трещица, всяко петънце по стената. И всичко това не бе породено от външни стимули. Нямаше нито въоръжени хора, нито грамадни озъбени кучета, нито мирис на пушек дълбоко под обсега на пете си се бе събудил след дълга дрямка някакъв загадъчен часовой. И виковете му не търпяха възражение. Сюзан надникна през процепа между капаците на един от долните прозорци. Хаата те нищо не са направили, възкликна тя едва ли не сърдито. Вътре е същинска кочина. Дай да видя. Повдигай ме. Тя преплете длани и го повдигна да надникне през цепката към порутения хол на Марстановия дом. Марк зърна пуста и някак куха стая с дебел слой прах върху пода, в праха имаше множество отпечатъци от стъпки, разкъсани тапети, две-три вехти кресла и потрошена маса. От аглите на тавана провисваха дълги паяжини. Преди Сюзан да възрази, той стовари тъпия край на кола върху ръждивата кука на прозореца. Халка и кука се търкулнаха на земята и капаците се открехнаха с кърцане. Хей, възкликна Сюзан. Не биваше? Какво да направя според теб? На вратата ли да звъня? Той отметна десния капак и изби едно от прашните неравни стъкла. Парчетата със звън се изсипаха в стаята. В гърлото на Сюзан се надигна горещата вълна на страх с привкус на зеленя саламет. Все още можем да избягаме, промърмори тя, по-скоро на себе си, отколкото на него. Марки я изгледа от високо и в погледа му нямаше презрение. Само откровеност и страх, равен на нейния. Ако не можеш, върви си, каза той. Мога. Тя безуспешно се помъчи да преглътне буцата в гърлото си. Побързай, Тежък си. Той изби стърчащите остатъци от разбитото стъкло, прехвърли кола в другата ръка, бръкна навътре и освободи резето. После на нагоре, рамката изкърца и пътят бе открит. Сюзан го пусна долу и няколко секунди двамата безмълвно се взираха в прозореца. Най-сетне тя прекрачи напред, избута до край десния капак и се хвана за напуканата рамка, готова да се изкатери. Прилушаваше и от страх. Ужасът бе заседнал в корема и като някаква чудовищна бременност. Едва сега разбираше как се бе чувствал мат Бърк, докато се изкачваше по стъпалата, за да срещне дебнещата неизвестност в гостната. Съзнателно или подсъзнателно, за нея страхът винаги бе представлявал част от едно просто уравнение. Страх равно неизвестност. И за да реши уравнението, човек просто свеждаше задачата до елементарни алгебрични съставки, например, неизвестност равно скърцаща дъска, или нещо подобно. Скърцаща дъска равно нищо страшно. В съвременния свят всички ужаси можеха да бъдат направени на пух и прах чрез прилагане на елементарната аксиома за равенство. Разбира се, някои страхове бяха основателни, не сядаш зад волана. Щом от пиене едва се крепиш на крака, не посягаш да галиш ръмжащи кучета, не се разхождаш из парка с непознати момчета. Как беше старият виц? Ще се чукаме ли или ще се разхождаме? но до сега тя не бе допускала, че има и страхове по-могъщи от разума, апокалиптични, едва ли не парализиращи. Този път уравнението не се подаваше на решаване. Всяка стъпка напред бе истински героизъм. С плавно напрягане на мускулите тя се изтегли нагоре, преметна крак през рамката, скочи на прашния пот и се огледа. В ноздрите й нахлу тежък мирис. Зловонието сякаш бликаше на плътни строи от самите стени. Тя опита да си внуши, че няма нищо освен плесеня саламазилка или купища влажен тор от всички животинки, намирали убежище зад порутените стени, мармоти, плъхове, може би даже миещи мечки. Но имаше и още нещо. Мирисът бе по-тежък и по-настойчив от проста животинска воня. Навяваше мисли за сълзи, повръщане и мрак. Хей, тихичко подвикна Марк. Ръцете му се размахваха над рамката. Помогни ми малко. Тя се подаде навън, хвана го под мишниците и го издърпа нагоре, докато успее да се вкопчи в ръба. Сетне Марк, пъргаво се преметна вътре. Кецовете му тупнаха на пода и в къщата отново настана тишина. Двамата като омагиосани се вслушваха в безмълвието. Сякаш бе изчезнал дори онзи тих, тъничък звън, който пораждат в пълна тишина замаяните от бездействие слухови нерви. Наоколо царуваше само тежко, мъртво беззвучие, нарушавано от топтенето на кръвта в слепоочията им. Ала и двамата знаеха, че това е измама. Не бяха сами. Две. Хайде, каза Марк. Да огледаме къщата. Той стисна кола с всичка сила и за миг, само за миг се озърна скопнеш към прозореца. Сюзан бавно тръгна към коридора и Марк я последва. До сами вратата имаше малка масичка с книга върху нея. Марк спря. Знаеш ли латински? Запита той. Малко от колежа. Той протегна книгата към нея. Какво означава това? Сюзан сбръчка чело и засрича заглавието. После поклати глава. «Не знам!» Марк разгъна книгата на посоки и трепна. Бе попаднал на илюстрация. Гол мъж протяга окървавено детско телце към нещо извън рамките на картината. Марк върна книгата на място, доволен, че се е отървал от нея. Обтегната кожа на подвързия пораждаше в пръстите му неопределеното тревожно чувство за нещо познато. Продължиха по коридора към кухнята. Тук сенките се сгъстяваха. Слънцето бе минало от другата страна на къщата. «Усещаш ли миризмата?» запита той. «Да, тук е по-силна, нали?» «Да», Маркс изпомни, че в мазето на предишната им къща майка му бе направила килерче за продукти и веднъж цели три кошници домати се бяха развалили долу в тъмното. Сегашната миризма напомняше оная. Миризма на прогнили, скапани домати. «Божечко, толкова ме е страх!» прошепна Сюзан. Той посегна пипнешком, откри ръката й и пръстите им се вплетоха здраво. Линолеумът в кухнята беше стар, захабен и изкорубен, протрит до черно предвехтата порцеланова мивка. Насред помещението имаше голяма нащърбена маса, а върху нея лежаха жълта чиния, нож, вилица и парче сурова наденица. Вратата към мазето беше леко открехната. «Там трябва да слезем», каза Марк. О, безсилно прошепна Сюзан. Процепът беше съвсем тесен и през него изобщо не проникваше светлина. Езикът от мрак сякаш лако му облизваше кухнята, чакайки да дойде нощта, за да я погълне цялата. Тия 5-6 мм тъмнина бяха чудовищни, пълни с неописуемо грозни догадки. Сюзан стоеше до Марк, безпомощна и неподвижна. После той прекрачи напред, отвори вратата и за момент постоя, загледан надолу. Някакво мускулче потрепваше под челюстта му. «Мисля», започна Марк. В този миг тя чу зад себе си шум и се завъртя, усещайки изведнъж колко е бавна, колко безнадежно е закъсняла. Стрейкър стоеше неподвижно. Ухилен. Марк се обърна, видя го и опита да се изплъзне по край него. Юмрукът на Стрейкър се стовари върху челюстта му и всичко изчезна. Три. Когато се свести, Марк усети, че го носят по стълба, но не към мазето. Нямаше го чувството за тежки каменни стени, а и въздухът не беше чак толкова зловонен. Той позволи на клепките си да се открехнат едва-едва, но остави главата си да се полюшва все тъй и безсилно на омекналата шия. Отгоре се задаваше стълбищна площадка. Вторият етаж. Виждаше я е съвсем ясно. Слънцето не бе залязло. Значи все още имаше поне мъничко надежда. Озоваха се на площадката и внезапно яките ръце изчезнаха изпод тялото му. Той тежко рухна на пода и главата му се блъсна в дъските. Мислиш ли, че не усещам кога някой се прави на препариран, достойни младежо? Осведоми се стрейкър. Гледан от пода. Той изглеждаше триметров гигант. Плешивата му глава лъщеше с дискретна елегантност в прииждащия здрач. Марк ужас забеляза, че през рамото му е преметнато на вито въже. Трескаво посегна към пистолета в джоба си. Стрейкър отметна глава и се разсмя. Позволих си малката волност да прибера пистолета, достойни младежо. Децата не бива да носят оръжие, с които не умеят да си служат. Нито пък да водят млади дами в къщи, където никой не ги е канил. Какво направихте с Юза Нортън? Стрейкър се усмихна. Отведох я там, където искаше да отиде, момчето ми. В мазето. По-късно, когато слънцето залезе, тя ще срещне онзи, когато е дошла да види. Ти също ще го срещнеш тази нощ или следващата. Разбира се, той може и да те даде на момичето. Но ми се струва, че би желал лично да се заеме с теб. Момичето трябва да си има приятели, а някои от тях навярно са досадници като вас. Марк се отметна, замахна с събрани крака към слабините му, но Стрейкър отстъпи настрани изящно като танцор. Същевременно кракът му полетя напред и се стовари право върху бъбреците на момчето. Марк прехапа устни и се сгърчи на пода. Стрейкър се изкиска. Хайде, достойни младежо! Ставай! Аз не мога! Пълзи тогава! Презрително заяви Стрейкър и горитна отново този път в мускула на бедрото. Болката бе ужасна, но Марк стисна зъби. Надигна се на колене, после стана. Закрачиха по коридора към вратата в дъното. Болката в бъбреците му постепенно заглъхваше. Какво ще правите с мен? Ще те вържа като пролет на пуйка, достойни младежо. По-късно, след като си побъбриш с господаря, ще бъдеш освободен. Като другите ли? Стрейкър се усмихна. Когато Марк бутна вратата и прекрачи в стаята, където се бе самоубил Хърбърт Марстън, Сума му сякаш стана нещо необикновено. Страхът не изчезна, ала престана да действа като мисловна спирачка, блокираща всяка полезна идея. Мислите му се стрелнаха с поразителна бързина, не думи, не образи, а нещо като символична стенография. Чувстваше се като електрическа кружка, получила внезапно енергия от някакъв незнаен източник. Самата стая бе съвършено прозаична. Олющените тапети висяха на ивици оголвайки бялата мазилка и каменната зидария. Времето и гипсовият таван бяха покрили пода с дебел слой прах, но полузакрити отпечатъци от стъпки свидетелстваха, че някога някой е влязал, огледал се и пак си е тръгнал. В стаята имаше два вързопа стари списания, желязна кошетка без дюшек и малка тенекия на чинийка, служила преди време вместо капачена отвора за комин. Капаците на прозорците бяха затворени, но през пропуканите дъски се процеждаше прашна светлина и Марк прецени, че до залеза остава около час. И стаята витаеше чувството за отколешно злодеяние. Навярно бяха изтекли не повече от 5 секунди, докато отвори вратата. Огледа всичко това и пристъпи към средата на стаята, където стрейкър му нареди да спре. За този кратък, отрязък от време, съзнанието му успя да се втурне в три различни посоки. И да предвиди три възможни изхода от положението. По първата линия, той внезапно се втурваше през стаята към затворения прозорец, опитваше като герой от Уестърн да избие с тяло стъклата и капаците. Сетне с сляпа надежда, рухваше към онова, което го очаква отдолу. С едното око на въображението видя как разбива преградата само за да се стовари върху ръждив, куп потрошени селскостопански машини и в последните секунди от живота си се гърчи, нанизан на тъпа, вехта брана като бръмбар на кърфица. С другото око видя, как разбива стъклото и се блъска в капаците, които пукат, но не се поддават. Видя как стрейкър го грабва, смъква дрехите му и след малко го захвърля, цял в синини и кървави рани. По втората пътека видя как стрейкър го връзва и излиза, Видя се да лежи омотан на пода. Видя гаснещата светлина. Видя как се бори все по-трескаво, но без никакъв резултат и накрая чу по стълбите бавната крачка на онзи, който е милион пъти по-страшен от стрейка. В третия вариант се видя да използва трик, за който бе чел миналото лято в една книжка за Худини. Худини беше знаменит иллюзионист, способен да се измъква от затворнически килии, омотани с вериги банкови сейфове, даже от захвърлени в реки варели. Можел да се освобождава от въжета, полицейски белезници и китайски окови ръкавици. Книгата разказваше, че едно от нещата, които вършил, било да задържи дъх и да стегне и умруци, докато някой доброволец от публиката го омотава с въжета. Освен това, казваше авторът: трябвало да напрегнеш бедра и бицепси. Ако имаш големи мускули, въжетата ще се разхлабят, щом се отпуснеш. Значи, важното било да се отпуснеш напълно и да пристъпиш към бягството бавно и уверено без да се поддаваш на паниката. Малко по малко тялото ти щяло да стане плъзгаво от пот и това също помагало. Както беше написано, изглеждаше съвсем лесно. Обърни се, каза Стрейкър. Ще те завържа. Докато те връзвам, няма да мърдаш. Помръднеш ли, той изпъна палец пред Марк като автостопаджия. Ще ти го забия в дясното око. Разбрали? Марк кимна. Дълбоко си поедах, спря да диша и напрегна мускули. Стрейкър преметна въжето през таванската града. Лягай, нареди той. Марк се подчини. Стрейкър кръстоса ръцете му зад гърба и здраво ги умота с края на въжето. После оформи стегната примка и я надяна на шията му. Връзвам те за същата града, на която се е обесил тукашният приятел и спонсор на моя господар, достойни младежо. Поласкан ли си? Марк изпъшка и Стрейкър се разсмя после прокара другия край на въжето между краката му, рязко дръпна и момчето и стена. Стрейкър се изкиска с чудовищно добродушие. Заболяха ли те безценните камъчета? Няма да е задълго. Те първа ще водиш аскетичен живот. Момчето ми. Дълъг, много дълъг живот. Той омота с въжето напрегнатите бедра на Марк, здраво стегна възела и го омота още два пъти, около коленете и глезените. Марк вече отчаяно купнееше за въздух, но упорито продължаваше да стиска зъби. Трепериш, достойни младежо, подигра му се стрейка. Цялото ти тяло е станало на бучици. Плата ти е побеляла, но още има да побелява. Ала не се страхувай. Моят господар знае, що е нежност. Спечелил си е дълбоката обична мнозина от вашето градче. Само едно леко боцване, като при доктора, а после наслада. По-късно ще те освободим. Ще навестиш майка си и баща си, нали? Ще ги навестиш, когато заспят. Той стана и добродушно огледа Марк. За сега ще се сбогувам, достойни младежо. Трябва да се погрижа за прекрасната ти спътница. Когато пак се срещнем, ще ти бъда по-симпатичен. Той излезе и затръшна вратата. И ключ. Докато стъпките на стрейкър слизаха по стълбата, Марк отпусна мускули и издише с мощна стенеща въздишка. Въжетата се разхлабиха. Съвсем слабо. Той лежеше неподвижно и се съсредоточаваше. Мислите му все още летяха с онази на естествена, опияняваща бързина. От мястото си виждаше издутия, неравен пот и желязната рамка на кошетката. Виждаше и стената. Олющените тапети се търкаляха под кошетката като стара змийска кожа. Марк се съсредоточи върху част от стената и я огледа внимателно. Пропади всяка друга мисъл. В книжката за худини се казваше, че съсредоточаването е най-важно. Не бива да допускаш в съзнанието си страх или даже следи от паника. Тялото трябва да се отпусне напълно. И бягството трябва да протече в съзнанието ти още преди да си помръднал и малкия си пръст. Всеки ход трябва да съществува реално в главата ти. Гледаше стената, а минутите течаха. Стената беше бяла и крива, като екран на старолятно кино. Най-сетне, когато тялото му се разхлаби до предел, той видя върху нея собственото си изображение малко момче, облечено в синя тениска и джинси и леви. Момчето лежеше на една страна, с ръце зад гърба и китки притиснати към извивката на кръста. Около шията му имаше клуб и всеки опит за борба би затегнал безмилостно примката, докато намалелият приток на въздух помрачи съзнанието. Той гледаше стената. Макар, че лежеше неподвижно, изображението на стената се раздвижи предпазливо. Марк като омагьосан се взираше в него. Бе достигнал върховно съсредоточаване, като индийските факири и йоги, които могат по цели дни да съзърцават пръстите или връхчетата на носовете си, състоянието на някои медиуми, способни в транс да повдигат маси или да излъчват от носа, устата и пръстите си дълги и вици астрална материя. Изпаднал бе в унес, подобен на екстаз. Не мислеше нито за стрекър, нито за гаснещата светлина на деня. Вече не виждаше мръсния, пот, кошетката или даже стената. Виждаше само момчето, съвършено очертана фигурка, която подхващаше бавен танц с грижливо овладяните си мускули. Гледаше стената и накрая раздвижи китките си в полукръг една срещу друга. В края на всеки полукръг китките се докосваха с кокълчетата на палците. Не помръдваше нито един мускул, освен тези в долния край на ръцете. Не бързаше. Гледаше стената. Когато през порите му изби пот, въртенето на китките стана по-свободно. Полукръговете се превърнаха в три четвърти кръг. В края на всяко движение китките се докосваха с опаката страна. Примките около тях се бяха разхлабили още маничко. Спря. След кратка пауза, той започна да прегъва палците си към дланите и да гърчи пръстите, притиснати на снопче. Лицето му беше съвършено безизразно, като гипсово лице на манекен в магазин за конфекция. Изминаха 5 минути. Сега ръцете му се потяха обилно върховното съсредоточаване му бе осигурило частичен контрол над периферната нервна система, още едно от уменията на йогите, и той неволно бе постигнал известна власт над автоматичните функции на тялото си. Отпорите се цедеше повече пот, отколкото биха предизвикали предпазливите му движения. Ръцете му бяха хлъзгави, от челото му се ръсеха капчици, оставящи тъмни петна в пръха на пода. Сега той мобилизира мускулите на гърба и бицепсите, за да раздвижи ръце нагоре-надолу, като бутала. Въжето сякаш се стегна, но Марк усещаше, че една от намотките бавно се свлича по край дясната му китка. В гърдите му избухна вълнение и той незабавно спря движенията, докато чувствата се разсеяха напълно. Когато се успокои, подхвана отново. Нагоре-надолу. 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 Всеки път печелеше по 3-4 мм. И изведнъж невероятното се случи. Дясната му ръка беше свободна. Остави я да лежи и да се възстановява. Когато се увери, че отново е гъвкава, той провря пръсти под въжетата около лявата китка и напъна. Лявата ръка се изтръгна на свобода, завъртя ръце и ги опря на пода. За миг затвори очи. Сега най-важното бе да не си мисли, че е успял. Трябваше да се движи бавно и целенасочено. Като се подпираше на лявата ръка, той плъзна пръстите над дясната по безкрайните долини и хребети на възела, пристягащ примката около шията му веднага разбра, че за да изхлузи глава, ще трябва почти да се удуши и при това да увеличи натиска върху тестисите си, които и сега тръпнаха от тъпа болка. Дълбоко поедах и се захвана с възела. Постепенно въжето се обтягаше, притискаше шията и слабините му. Груби конопени власинки се впиваха в гърлото му като миниатюрни иглички за татуировка. Безкрайно дълго, сякаш цяла вечност, примката не се поддаваше на усилията. Очите му помътняха в тях с беззвучни експлози разцъфтяха огромни черни цветя. Той не си позволяваше да бърза. Упорито раздвижваше възела и най-сетне усети разхлабването. За миг натискът върху слабините стана непоносим. После той с конвулсивен гърч изхлузи глава от примката и натискът отслабна. Надигна се и седна с клюмнала глава. Дишаше пресекливо и стискаше с две ръце премазаните си тести си. Първоначалната остра болка се превръщаше в глухо, всеобхватно страдание, от което му призляваше. Когато мъчението поотслабна, той хвърли поглед към затворения прозорец. През напуканите капаци проникваха мътни лъчи с цвят на охра. До залеза оставаше съвсем малко, а вратата беше заключена. Той издърпа през градата свободния край на въжето и се зае с възлите около краката си. Те се оказаха подлодяващо яки, а възбудата вече бе отнела част от душевния му покой. Освободи бедрата коленете и след това сякаш цяла вечност се бори, за да развърже глезените. Най-после бесилно се изправи сред купчината победени примки и едва не изгуби равновесие. Започна да разтрива бедрата си. От долния етаж долетя шум. Стъпки. Ноздрите му се разшириха и той панически се огледа наоколо. Изкоцука до прозореца и се опита да го отвори. Беше закован. С гвозди и пробити стари монети, потънали в сухото дърво на рамката. Стъпките се изкачваха по стълбата. Той избърса устата си с длани и трескаво огледа стаята. Два вързопа стари списания. Те некия начини и къс картинка. Пикник в края на миналия век. Желязна кошетка. Отчаяно се хвърли към кошетката и задърпа. И може би някакви далечни божества, забелязали колко много е постигнал със собствени сили, решиха да се смилят и да добавят мъничко късмет. Стъпките вече се задаваха по коридора, когато с едно последно завъртане ръждивият метален крак изтъня и се откъсна. Четири. Когато вратата се отвори, Марк стоеше зад нея с железния крак, като дървена статуя на индианец с томахавка. Достойни младежо, идвам да. Сетне стрейкър зърна опустелите примки и може би за цяла секунда застина от изумление. Едва бе прекрачил през вратата. За Марк времето сякаш бе забавило своя ход, като в телевизионно повторение на голова ситуация. Струваше му се, че разполага не с части от секундата, а с цели минути за да насочи удара към четвъртинката от голия череп, която се подаваше и зад вратата. Стовари железния крак с две ръце, макар и не толкова мощно, колкото би желал. В името на точността бе пожертвал част от силата. Ударът се впи малко над слепоочието, тъкмо докато стрейкър извиваше глава, за да погледне зад вратата. Разширените от изненада очи се присвиха болезнено. Над разкъсаната кожа бликна поразително буйна кървава струя. Стрейкър отметна тяло, и се запрепъва за днешком към средата на стаята. Лицето му се кривеше в ужасяваща гримаса. Той посегна напред и Марк го удари отново. Този път желязото улучи плешивия череп малко на тръба на челото и отвътре изби нов кърва фонтан. Стрейкър избели очи и се свлече като чувал. Гледайки надолу си спъкнали разширени очи, Марк заобиколи тялото. Железният крак беше облян в кръв. Петната изглеждаха по-тъмни, отколкото в цветните филми. От кръвта му призляваше, но при вида на Стрейкър не изпитваше нищо. Съвсем нищо. Убих го, помисли той. И веднага след това, добре. Добре. Пръстите на Стрейкър се вкопчиха в глезена му. Марк изпъшка и опита да се изтръгне. Пръстите стискаха като стоманен капан. И ето, че Стрейкър го гледаше с ясни, студени очи през лепкавата кървава маска. Устните му потрепваха, но не издаваха нито звук. Марк задърпа по-силно, а пак не успя да се изкубне. Глухо и из стена, и заблъска с желязото по напрегнатата китка на стрейкър. Пръстите се трошаха като моливи с ужасяващо сухо пращене. Хватката отслабна, и Марк си изтръгна с такава сила, че отлетя назад към коридора. Главата на стрейкър отново лежеше на пода, но обезобразената му китка се разтваряше и свиваше в пустотата с зловеща жизненост, трептейки като лапа на сънуващо куче. Желязото се изплъзна от безчувствените пръсти на Марк и той разтреперан отстъпи назад. Сетне на летялата паника го застави да се обърне и да хукне надолу по стълбата, прескачайки с цепенени нозе по две-три стъпала наведнъж и плъзгайки длан по напукания парапет. Долният коридор беше ужасно мрачен, изпълнен с гъсти сенки. Той прекрачи в кухнята, хвърляйки като на сън кратки боязливи погледи към отворената врата на мазето. Слънцето залязваше сред колони от винени, жълти и алени пламъци. В погребалната кантора на 25 км от тук Бен Мирс гледаше как стрелката на часовника се колебае между 7. 0, и 7. 02. Марк не знаеше това, но усещаше, че времето на вампира наближава. Да се забави тук означаваше да пристъпи от схватка към сражение, да слезе в тъмното мазе, за да спаси Сюзан, значеше само едно – да попадне в редиците на неживите. Въпреки всичко, той тръгна към вратата на мазето и даже слезе по първите три стъпала, преди страхът да го омотае като в примка, която не му позволи да продължи надолу. Плачеше и цялото му тяло се тресеше като от маларичен пристъп. Сюзан, изкръщя той. Бягай, мамарк! Гласът ти звучеше безсилно замаяно. Нищо не виждам. Тъмно е. Внезапно се раздаде тътен като приглушен изстрел на ловна пушка. Сетне някой се изкиска гърлено и бездушно. Сюзан изпищя. Протяжният писък премина в стон и заглъхна. И все пак той продължаваше да стои неподвижно, с омекнали нозе, които трепереха тъй силно, че сякаш всеки миг бяха готови да се разпаднат. А отдолу долетя дружелюбен глас, поразително напомнящ гласа на баща му. Слез, мое момче, възхищавам ти се. Сама по себе си силата на този глас бе тъй му че той усети как страхът го напуска. Как пухените възглавници в нозете му се наливат солово и наистина бе взел да опипва с крак следващото стъпало, преди да се овладее, напрягайки последните откъслеци от воля. Слез, повтори наближаващият глас. Под сърдечния бащински тон се криеше гъвкавата стомана на повелята. Знам кой си, изкрещя надолу Марк. Ти си Барло. И побягна. Докато достигне външната врата, страхът отново го бе овладял изцяло и ако вратата не беше отключена, навярно би минал право през нея, Оставяйки зад себе си на зъбен силует като в рисуваните филми. Втурна се надолу по алеята, съвсем като някогашното момче Бен Мирс. Сетне, продължи да тича право по осевата линия на Брукс Роуд към съмнителната безопасност на градчето. Нима кралят на вампирите не можеше да го последва още сега? Той свърна от пътя, хукна слепешком през гората, пред сапа потока, спъна се в гъстите репеи по осрещния бряг и накрая изкочи у дома в задния двор. Промъкна се през кухненската врата и надникна в хола където майка му седеше с изкривено от тревога лице и говореше по телефона. В скута й лежеше разгърнат телефонен указател. Тя надигна глава, видя го и облегчението се разля по лицето й като вълна. Ето, дойде си. Без да чака отговор, тя остави слушалката и тръгна към него. Той видя, че е плакала и сърцето му се сви, тя едва ли би повярвала, ако и кажеше колко му е мъчно. О, Марк, къде беше? Прибрали се? Подвикна баща му от спалнята. И без да види лицето му, Марк усети каква буря се готви. Майка му го разтърси за раменете. Къде беше? Играх навън. Безпомощно избъбри той. Спънах се, като тичах насам. Нямаше какво повече да каже. Основната и определяща черта на детството не е лекото преливане между мечта и реалност, а единствено отчуждението. Не съществуват думи за изразяване на всички мрачни обрати и злополуки на детството. Ако е умно, детето разбира това и се примирява с неизбежните последствия. Започна ли да пресмята какво ще плати, то престава да бъде дете. Не усетих как е минало времето, добави той. И после, от спалнята се зададе баща му. Пет. Незнаен мрачен час преди понеделнишкото утро. Драскане по прозореца. Той изплува от съня незабавно, без промеждутък на замайване, без да се пита къде. Безумните страхове на сънищата и бодърстването бяха поразително еднакви. В мрака отвъд стъклото се белееше лицето на Сюзан. Марк, пусни ме да вляза. Той стана от леглото. Усети под босите си крака студения пот. Трепереше. Махай се, глухо изрече той. Видя, че все още е облечена със същата блуза, същия панталон. Запита се дали нейните родители се тревожат. Дали са се обадили на полицията. Не е чак толкова лошо. Марк промълви тя и очите й бяха безжизнени като къщето обсидиан. Усмихна се, разкривайки острите зъби, които сияеха релефно под бледите венци. Даже е много приятно. Пусни ме, ще ти покажа. Ще те целувам, Марк. Ще те целувам навсякъде, както майка ти никога не те е целувала. Махай се, повтори той. Рано или късно ще те докопа някой от нас, каза тя. Вече сме много. Нека да съм аз, Марк. Много съм гладна. Тя опита да се усмихне, но само изкриви лице в призрачна гримаса, която го вледени до мозъка на костите. Той вдигна кръста и го притисна към стъклото. Сюзан и съска като опарена и изтърва рамката на прозореца. За миг увисна във въздуха, докато тялото й се замъгляваше и разсейваше. После изчезна. Но не преди Марк да види, или поне така му се стори, как по лицето й се разлива отчаяна мъка. Нощта отново безпокойна и безмълвна. Вече сме много. Той помисли за родителите си, спящи долу, без да подозират за заплахата и ужасът стегна стомаха му. Сюзан бе казала, че някои хора знаят, или поне се досещат. Кои? Писателят, разбира се, онзи, който се срещаше с нея. Казваше се Мирс. Живееше в пансиона на Ева. Писателите знаят много неща. Сигурно беше той. И Марк трябваше да се добере до него, преди Сюзан. Той се запъти към леглото и изведнъж спря. Ако тя вече не го бе изпреварила. 13 глава. Отец Калахан. Едно. Същата неделна вечер, около седем без четвърт по часовника на Мат Бърк, Отец Калаха неуверено пристъпи в болничната стая. По нощното шкафче и завивката на леглото се трупаха книги, някои от тях облепени с многогодишен прах. Мат се бе обадил на Лорета, старчер в самотното й апартаментче, и я бе накарал не само да отвори библиотеката в неделя, но и лично да му достави книгите. Тя бе пристигнала чело на колона от трима санитари, натоварени като шерпи. Малко по-късно си бе тръгнала по намусена, защото Мат бе отказал да обясни странния подбор на четивата си. Отец Калахан любопитно огледа учителя. На вид бе изнорен, но не чак толкова изнорен или съсипан, колкото мнозина от паството му при подобни обстоятелства. Калахан бе узнал от опит, че обикновено първата реакция при известия за рак, инсулт, сърдечен удар или увреждане на някой друг важен орган е чувството за измяна. Пациентът с изумление откриваше, че собственото му тяло, този добър и поне до сега напълно познат приятел, се оказва най-долен лентяй, способен да зареже работата на средата. Веднага след това идваше мисълта, че не си струва да имаш приятел, който ти изневерява така жестоко. От тия две реакции проистичаше третата. Няма никакво значение дали този приятел е достоен или не. Човек не може да престане да се здрави с коварното си тяло, да събере подписка срещу него или да се прави, че не си е от дома, когато то звъни на вратата. Крайната мисъл в веригата от болнични разсъждения бе ужасното предположение, че тялото може изобщо да не е приятел, а враг изцяло посветен на жестоката цел да унищожи висшата сила, която го разиграва както си иска още от ранните години. Когато е прихванало най-тежката болест, разсъдъка някога, в пристъп на великолепна пиянска възбуда. Калахан бе седнал да напише на тази тема монография за католически вестник. Даже я бе иллюстрирал с злъчна карикатура – мозък, стоящ върху покрива на огромен небостъргач. Сградата с надпис «Човешко тяло» бе обгърната в пламъци с надпис «Рак», макар че можеха да имат десетки други названия. Текстът на карикатурата гласеше «Искокът е невъзможен, в неизбежната трезвеност на следващия ден той бе накъсал на парчета недовършената монография, а карикатурата бе хвърлил в камината, в католическата доктрина нямаше място за нея, освен ако се добавяше хеликоптер с надпис Христос и висяща под него въжена стълба. Ала въпреки всичко той усещаше, че прозренията му са верни и че най-често подобна болнична логика води пациента към дълбока депресия. Симптомите се изразяваха в помътнял поглед, забавени реакции, въздишки от дълбините на гръдния кош и понякога просълзяване при вида на свещеника този черен гарван, чиито функции са коренно свързани с решението на проблема, поставен пред всяко разумно същество от факта на неговата смъртност. Мат Бърк не проявяваше нито един от признаците на подобна депресия. Той се протегна и стисна ръката на Калахан с удивителна сила. Отче Калахан, радвам се, че дойдохте. За мен е удоволствие. Добрите учители и умните съпруги са безценни перли. Дори ако са исти като мен, особено тогава радостно възрази Калахан. Може пък да ви спипам в миг на слабост. Чувал съм, че в безисходица или в интензивните отделения на болниците рядко се срещали атеисти. Уви скоро ще ме преместят. Дрън-дрън, заяви Калахан. В най-скоро време ще запеете Аве Мария и Отче наш. Това каза Мат. Не е чак толкова невероятно, колкото си мислите. Отец Калахан седна и докато придръпваше стола, неволно закачи завивката с коляно. Небрежно подредените книги се разсипаха в скута му. Докато ги връщаше на място, той зачете заглавията. Дракула. Гостът на Дракула. В търсене на Дракула. Златният клон. Естествена история на вампирите. естествена ли? Унгарски народни приказки. Чудовищата на мрака. Чудовищата в реалния живот. Петър Куртин. Чудовището на Дюселдорф. И накрая. Той изтри дебелия слой прах от последната курица и разкри зловеща фигура, посягаща заплашително към спяща девойка варни вампирът или кървавото пиршество. Боже мой, това да не е задължително четиво за пациенти със сърдечен удар. Мат се усмихна. Горкият стар варни. Четох го много, много отдавна за курсова работа в университета. Романтична литература. Професорът бе дълбоко потресен. За всичкия си труд над курсовата работа получих тройка плюс, придружена с писмена за ръка да се погрижа за литературния си вкус. Случаят с Петър Куртин обаче е доста интересен. Каза Калахан. Ако човек може да понесе подобно четиво, разбира се, вие знаете неговата история. Да, до голяма степен. Като студент по теология, проявявах интерес към тия неща. Пред крайно скептичните си наставници излизах с обяснението, че за да успее като свещеник, човек трябва не само да търси най-възвишеното в душата на ближния, но и да се спусне до най-мрачните дълбини. Всъщност гледах да им замажа очите. Истината е, че, както всички, и аз обичам да изтръпна от страх над четивото. Ако не греша, още в детството си Кортино давил двама съученици. Просто пръв доплувал до едно малко салче, закотвено сред реката и блъскал другите, докато загубили сили и потънали. Да, каза Мат, като юноша направил два опита да убие родителите на момичето, което отказвало да се разхожда с него. По-късно подпалил дума им. Но не тази част от. Ъъ... Кариерата му е най-интересна. Да, по подбора на четивата личи, че друго ви интересува. Калахан взе от леглото някакво списание. На корицата поразително пишна млада жена, с плътно прилепнал костюм смучеше кръвта на младеж. По тревожното лице на младежа се смесваха изражения на непоносим ужас и върховно сладострастие. Името на списанието, а по всяка въроятност и на младата жена, бе вампирала. Дълбоко заинтригуван, Калахан го върна на място. Куртин е нападнал и убил над 12 жени, каза той. Много други усъкатил с чук. Когато се случвало жертвата да е в месечен цикъл, пиел отделената кръв. Мат Бърк отново кимна. По-слабо известно е, че той избивал и животни. В разгара на манията си Куртин откъснал главите на два лебеда в Дюселдорфския парк и пил бликащата от им кръв. Свързано ли е това с въпроса, по който искахте да ме видите? Запита Калахан. Мисис Кърлис ми каза, че ставало дума за нещо твърде важно. Да, свързано е и наистина е важно. Интересно какво може да бъде. Ако сте искал да ме заинтригувате, успехът ви е пълен. Мат го изгледа спокойно. Един мой приятел на име Бен Мирс трябваше да ви се обади днес. Вашата економка казва, че не го е сторил. Така е. От два часа нататък не се е обаждал никой. Не можах да го открия никъде. Той напусна болницата заедно с домашния ми лекар. Лекарят също е изчезнал. Освен това не успях да се свържа с Сюзан Нортън, приятелката на Бен, Излязла е от къщи рано след обед и е обещала да се прибере до пет. Родителите й се тревожат. Калахан се приведе напред. Бегло познаваше Бил Нортън, който веднъж бе дошъл да се посъветва по въпрос, засягащ негови колеги католици. Подозирате ли нещо? Позволете да ви задам въпрос, каза Мат. Приемете го много сериозно и помислете, преди да отговорите. Забелязали ли сте нещо необичайно в градчето напоследък? Първоначалното впечатление на Калахан вече прерастваше в твърда увереност, че този човек води беседата крайно предпазливо, за да не го стресне с онова, което бе замислил. Купищата книги подсказваха нещо чудовищно. «Вампири в Сейлъм Слот», – запита той. Беше убеден, че дълбоката депресия след тежка болест понякога може да се избегне при хора с някаква страст в живота. Художници, музиканти, дърводелци или строители потънали в мисли за недовършена сграда. Със същия успех увлечението можеше да е свързано с някоя безвредна или не чак толкова безвредна. Психоза съществувала в зародиш още преди заболяването. Преди време бе водил дълги беседи с един старец на име Хорис, който лежеше в щатската болница с рак на дебелото черво в напреднал стадий. Макар, че болката навярно беше непоносима, нещастникът описваше с най-малки подробности как пришелци от Оран постепенно завладяват американското общество. Момчето, дето ти пълни резервуара в бензиностанцията на Сони, може днес да е Джоблоу от Фолмаут, бъбреше с блеснали очи живият скелет в болничното легло, а утре вече е пришелец, който само прилича на Джоблоу. Може даже да има същите спомени и да говори съвсем като него, разбираш. Защото пришелците се хранят с алфа вълни мляс, мляс, мляс. Хорис смяташе, че изобщо не е болен от рак, а страда от тежко лазерно отравяне разтревожени от разкритията му, пришелците искали да го премахнат. Хорис приемаше факта спокойно и се готвеше да загине с чест. Калахан не се и опита да го разобеди. Оставяше това на добронамерените, но празноглави роднини. От опит знаеше, че понякога психозата помага не по-зле от няколко солидни глътки уиски. Мислейки за всичко това, той скръсти ръце и зачака Мат да продължи. И без това ми е трудно да говоря, каза Мат. Още по-трудно ще е, ако смятате, че страдам от болнична невроза. Изненадан, че чува собствените си мисли от преди секунда, Калахан едва удържа физиономията си безизразна, макар че, ако бе загубил контрол, щеше да прояви нетревога. тревога, а възхищени. Напротив, струва ми се, че разсъждавате извънредно логично, каза той. Мат въздъхна. Логиката не винаги е признак на здрав разум и вие добре го знаете. Той се настани по-удобно, размествайки купищата, книги наоколо. Ако има Бог, Навярно сега той ми налага изкупление за предпазливия академичен дух, който съм проявявал цял живот. За отказа да пристъпя мислено където и да било ако теренът не е проучен и картографиран в три екземпляра. Днес за втори път съм принуден да правя безумни изявления, без спомен от доказателства. В защита на разсъдъка си мога само да изтъкна, че твърденията ми сравнително лесно се поддават на доказване или отхвърляне. От тук нататък ми остава да се надявам, че ще приемете нещата сериозно и ще извършите проверката, преди па е станало късно. Той тихичко се разсмя. Преди да е станало късно. Звучи като цитат от някогашните приключенски списания, нали? Животът е пълен с мелодрами. Отбеляза Калахан и си помисли, че може и да е вярно. Но напоследък твърде рядко се срещат подобни неща. Позволете да ви запитам отново дали сте забелязвали вчера и днес нещо необичайно или странно каквото и да било, свързано с вампири или каквото и да било. Калахан се замисли. Сметището е затворено, каза най-сетне той. Но портата беше струшена. Тъй, че влязох. Усмихна се. Между нас казано, обичам сам да си изхвърлям буклука. Толкова е практично и скромно, че мога изцяло да се отдам на фантазиите си за беден, ала щастлив пролетарски свещеник. Впрочем, Дът Роджерс се беше запилял на някъде. Друго, ами, Тая сутрин не видях Мисис Крокет в църквата, а тя рядко пропуска литургия. Още нещо. Разбира се, бедната Мисис Глик. Мат се надигна на лакти. Мисис Глик ли? Какво е станало с нея? Почина. От какво? Полин Дикенс смяташе, че е било сърдечен удар. Колебливо отвърна Калахан. Умрял ли е още някой днес в грачето? При други обстоятелства въпросът би бил нелеп. Обикновено в градче като Селам, слот смъртните случаи бяха доста редки, независимо от значителния брой застаряващи жители. Не е бавно, изрече Калахан. Но напоследък смъртността рязко се повиши, нали? Май Крайерсън. Флойд Тибиц. Бебето на Макдугъл. Мат Кимна. Изглеждаше уморен. Странни работи стават, каза той. Да, но както са тръгнали нещата, скоро ще могат взаимно да се прикриват. Още няколко нощи и се боя, че че стига увъртания, каза Калахан. Добре, и без това доста го увъртах, нали? И мат подхвана разказа си от началото до края, вмъквайки ходом разсъжденията на Бен, Сюзан и Джими. Не премълча нищо. Когато приключи, вечерните ужаси на Бен и Джими току-що бяха свършили. За Сюзан ужасът едва започваше.